добро утро с пожелание за хубав ден и успешна седмица. Точно в 5.55 на 13 декември вие сте с денят започва сутрешният блок на Българската национална телевизия. Аз съм Иво Никодимов. В 13 часа днес на извънредно заседание Народното събрание ще гласува предложението за 99-то правителство на България. Кандидат за премиер е лидерът на Продължаваме промяната Кирил Петков. Днес във Facebook профила ни денят започва ви питаме. Одобрявате ли предложеният от Кирил Петров персонален състав на редовно правителство? Знаете как да отговаряте, очакваме и вашите коментари по темата. Продуцентът Васил Детелинов ще се погрижи да чуете и видите най-интересните от тях. В минутите след 8 с анализаторите Любомир Стефанов, Стефан Георгиев и Анастас Стефанов ще говорим за шансовете, но и рисковете пред новия кабинет. За особеностите на четворната коалиция, която има амбицията да управлява България през следващите 4 години, с заявката за нулева толерантност към корупцията. От 12.30 очаквайте и специалното ни предаване Формулата на властта, новото правителство. Можете да го гледате по БНТ 1 и на новинарския ни сайт bntnews.bg. Надя Обретенова ще бъде в специалното ни студио в Народното събрание. Репортерите ни Ирина Цонева, Вера Александрова, Николай Минков, Десислава Маркова и Александър Марков ще събират за вас най-интересните и горещи реакции и коментари. Българската национална телевизия ще ви направи свидетели на избора на редовен кабинет, полагането на клетва и предаването на властта след 215 дни управление от служебен кабинет. Обилните валежи предизвикаха наводнения, активизираха свлачища на много места в южните части на страната. В редица общини беше обявено бедствено положение. От критичните точки в минутите след 7 ще включим нашите репортери Алими Санков, Евеличка Петкова и Кристиан Гаров. А какво ще бъде времето през следващите дни ще разберем от синоптика Анастасия Киркова в минутите след 7.30. Объркана ли е една от задачите на Олимпиадата по математика, проведена в събота? Отговорите и гледните точки очаквайте в минутите преди 8. Сложният диалог между София и Скопие. Историците край Вардар меко казано загърбиха историята по време на последната среща на съвместната комисия. Може ли диалогът да намери решение или противопоставянето ще се задълбочи? В минутите след 8.30 по темата ще говорим с колегата Коста Филипов и бившият премиер на Република Северна Македония Владо Бучковски. Новините следи Румен Йовчев. Добро утро, Румене. Какви са новинарските акценти от деня? Добро утро, Иво. Добро утро на нашите зрители. Безспорно дали ще мине под знака на очакването гласуване на коалиционното правителство, предложено от кандидатът за премиер Кирил Петков. Остава усложнена обстановката в много общини в страната. Предимно това са в Пиринско и в Смоленско. В Петрич ситуацията е действително много критична. Това е поредния град, в който е обявено бедствено положение. Иначе малко над 500 са новозаразените с коронавирус за изминалото денонощие. Броят на новозаразените продължава да спада. Днес той е около 4%. На много места в Европа се проведоха протести срещу COVID-мерките. Подробностите след малко в новините. Билен Мюмюнов следи събитието от света на спорта. Вероятно драмата във Формула 1 и така прекратената хегемония на Луис Хамилтън са един от акцентите. Добро утро и от мен. Да, голям успех за Макс Ферстапен, който на 24 години постигна най-голямата си мечта в своята кариера и своя живот и успя да детронира Луис Хамилтън, печелейки първата си световна титла във Формула 1. С голяма драма в последната обиколка, в последните завои, Ферстапен успя да спечели титлата. Иначе, за България голям успех на световното първенство по штанги в Ташкент, където имаме световна титла от 14 години. Насам първа такава в лицето на 17-годишния Карлос Насар. България спечели злато в двубоя в категория до 81 кг. Подробности за това в спорта. Спортната емисия е около 6.30. Павлета Терзийска следи прогнозата за времето. Павлета, много обилни валежи последните дни, наводнения. Спират ли валежите или продължават, но не под формата на дъжд, а на сняг? Добро утро. Да, наистина, за съжаление, се оправдаха предупрежденията за обилни валежи през почивните дни. Само за около 24 часа в Златоград паднаха внушителните 138 литра на квадратен метър. Днес ще продължи да вали дъжд и сняг, главно в Западна и Централна България. На изток валежите ще са предимно от дъжд, но такова време дъждовно и студено ни очаква цяла седмица. Подробности още за времето, веднага след новините. Благодаря ти много. Сега останете с новините в 6 и Румен Йовчев. Понеделник, денят започва.
преди клетвата на новото правителство, за очакванията към следващата власт, анализът на социолозите Стефан Георгиев и Анастас Стефанов и политологът Любомир Стефанов. Как ще продължи диалогът с Република Северна Македония? Коментар на специалния представител на македонското правителство за България Владо Бучковски и журналистът Коста Филипов. Какви са щетите след наводненията в Южна България? Директно от засегнатите населени места ще покажат и разкажат репортерите на БНТ. Сгрешена ли беше задачата по математика на Олимпиадата за 7-ми клас? Наживо от Варна. Защо животновът разля млякото от фермата си пред енергото? Благодаря ти много. Днеска наистина ни чака дълго предаване, заради това, че ще бъде избрано 99-то правителство на България. Вероятно, ако то успее да събере парламентарна подкрепа. По този повод днес във Facebook профила ни денят започва ви питаме. Одобрявате ли предложеният от Кирил Петков персонален състав на редовно правителство? Знаете как да отговаряте. Очакваме вашите коментари по темата. Сега с помощта на продуцента Васил Детелинов ще погледнем към първите резултати и коментари. 22-ма одобряват, 6-ма не одобряват предложения състав, персонален състав за кабинет. Живко Колчев, да, не ги познавам, за да ги критикувам, преди да са свършили нещо. Надявам се да са не само академично, но и политически интелигентни и да разбират, че в основата на успеха им стои способността да разговарят с всички българи, независимо от образование и възгледи. Пожелавам им успех, но и от всички нас ще зависи дали ще се случи. Хасан Бекиров казва, пъстро и весело грее като коледна елха, дано да е за добро, времето ще покаже. Боби и Никулкин, да, идеята е чудесна, но има хора, които не са просто за там, но властта е сладко изкушение. Георги Гърдев, да, одобрявам, но времето ще покаже най-добре. И Водин Динев Ивко, да, одобрявам, но най-добрият учител е времето да сме живи и здрави и се надяваме, че нещата ще почнат да се нареждат. Хубава и спокойна седмица. Елена Славчева с Нинова, Рашков и Янев, няма как да се случи. Нов Б с стари К не се прави. Всеобщо одобрявано правителство не е възможно, но като екип са правителство на надеждата, пък казва Веселин Василев. Очевидно хората са склонни да дадат кредит на доверие към новия кабинет. Дано наистина нещата бъдат добри и дано България се радва на успехи. След обилните валежи от дъжд в Югозападна България, които откъснаха мостове и застрашиха домовете на много хора, каква е равносметката в едно от селата, а именно Филипово, където водата беше близо до къщите на хората. Сега там на място е Али Мисанков. Добро утро, Али. Добро утро. Общините Гърмен, Банско и Благоевград обявиха бедствено положение вчера. То продължава и към този момент, като се очаква през днешния ден да се направи равносметка на щетите и да се получи да се поиска някаква помощ от държавата или хората да могат да се справят сами. Тук в Филипово обаче, където дъжд вече няма, но снега е наистина много-много силен. Сега ще видим каква е равносметката и какво са изгубили хората тук. Първо към господин Ракип Тутала, чиято къща е непосредствено близо до реката и рухналата стена. Кажете, каква е равносметката? Да, първо, здравейте на вас и на вашите зрители. Значи, миналата нощ към 12 часа моята дъщеря ми се обади. Аз ставах и излизам на пътя. И когато излизах от тази врата тук, тя се вижда, едва ми зазнах, защото по пътя имаше вода около 60 см. Дойдех тук и веднага дойдох на шахтата, защото знам, че водата оттам е запушила и идва. Отпуших шахтата, но пак водата беше страшно много. Просто вървеше много вода, нещо беше страшно. Вие казахте, че за поредна година се случва. Каква е причината за това? Валежите от дъжд или лошата инфраструктура? Значи това то дъжда, но има начин да се оправи. Тук има едно дере, което идва и има шахта в началото. Когато тя се запуши, водата прелива от това дере и тръгва по пътя и тръгва на асфалта. Като тръгна на асфалта, водата всичката отива най-първо в моята къща, защото аз съм в най-долната точка, ето тук се вижда. И ми прави, че 4-5 пъти го прави това нещо. В момента имам стена на моя ми, на парцела ми в долния ми край, което е около 2 метра и половина висока и в момента 15 метра от нея няма. И проблемът е тук, че се прави всичко ръчно, защото там не може да се стигне с никаква техника. Всичко се прави ръчно.
И това са щетите. Има също тук ударени коли от пясък. Ето пясъкът тук също се вижда, който това не е от ръката, е от едно дере. Значи може да се направи сметка колко е бил дъжда тук в момента. Но също искам тук да благодаря, че в около 12:30 през нощта, когато аз бях тук първия, моите комши излезнаха и убедихме се на местния кмет, който до 5 минути беше при нас, дойде. Вече човека той извъня и нямаше половин час и се явиха и общинския кмет, господин Кадев, шефа на полицията в Банско, който не му знам името, директора на горското стопанство. Нека отидем сега и към вашите съседи. Ето и още един съсед, който е пострадал тук. Реагирали сте на мига? Какво загубихте ви? Ами загубихме на наводнини, особено съседа под мен ни наводни. Много и сега не можем да влезем, но пак... Къде нощувахте тази нощ? Ми вънка на улицата, заедно с кмета на Банско, кмета на селото и по шефа на пожарната цяла нощ, вчера цял ден. Тая нощ поне малко сме поспали. На сухо? На сухо, да. Но лошото е, че ето колите от среща, които са пострадали на комшията под мене, то още повече от мене пострада. Водата, тая всичката вода дойде в дворовете. Нека отидем сега и към кмета на селото, господин Молов. Имате ли нужда от помощ и как да бъде тя? Чрез техника да се изчисти тук водата и кълта? По какъв начин? Добро утро на вас и на вашите зрители. Нужната техника е на место, благодарение на общината. Тежка техника. Почистваме. Вчера цял ден сме работили по коритото на реката. Днеска продължаваме. Къщите, с които всички са били наводнени, къщи и дворове, колко са? Колко са били? Тук 3-4 къщи. Свлачището, което беше, три коли пострадаха на едно момче, къщата. Материалните щетите са материални. На време успяха да се излезнат от къщите, хората да се евакуират. При наводнения тук част от хората имат ли застраховки и за подобни? Не мога да кажа кои имат застраховки и кои нямат, но най-вероятно малко от хората имат застраховки. Вие имате ли застраховка? Да, имам застраховка на къщата. А вие застраховка? Не, аз нямам застраховка, защото това са, аз имам две къщи, това са къщите, но мислях да правя, но в момента нямам застраховка за къща. Дори да имам аз за къща, на мен ми е паднала стената, нали, подпорта ми стената. Си мисля, че там няма да има, не знам, обещетение, не знам. Така предполагам. Тази подпорна стена, господин кмете, какви са вариантите да се оправи и при подобни случаи вече да не пада и да не застрашава къщите от реката? Все пак селото е малко нависоко. Еми да, малко има част от къщите, които са на нивото на реката. За тях е по-голямата опасност. Стената трябва да се отремонтира наново. Откъде ще търсите средства за това? Ми, за подпорната стена край реката имаме входиран обект в Министерството от 2 години и очакваме финансиране. Очаквате имаме вече 2 години? Корекция на реката, очакваме 2 години за финансиране. Ами добре, да направим и апел да дойдат вече тези средства тук. Колеги, ние продължаваме към село Огняново, където там пък заради предошлите води на реката са наводнени и хотели. Тук продължава да вали много силен снеговалеж, докато идвахме към село Филипово. На няколко места бяха паднали скатове и малки елхи, така че шофьорите нека карат с повишено внимание и пътя не е достатъчно изчистен. Точно това искам да те питам, Али, понеже си пътувал при този снеговалеж, дали е добре обработено поне също заледяване, след като не е добре почистено, както вече разбрахме? В посока в предел и точно на върха на предел, където е снегорините продължават да чистят, но в посока Гоце Делчев пътя не е достатъчно обработен. Надяваме се, като върви към вече като се върви към по-светлата част на деня, това да се оправи, но деня, но снега не беше почистен по пътя към Гоце Делчев. Но пък тъмната част на денонощието е по-опасна, затова снегопочистващите фирми очевидно трябва да си свършат работата. Ние ще включим Али Мисанков малко по-късно, както разбрахте, от Огняново. Сега поглед към новините от денонощието. Народното събрание ще гласува предложение от Кирил Петков Министерски съвет. За да бъде приета структурата и състава, са необходими гласовете на повече от половината от присъстващите на заседанието народни представители. Четирите партии, коалиционни партньори, Продължаваме промяната, БСП, Демократична България и Има такъв народ, разполагат с 134 гласа. ГЕРБ, СДС, Възраждане и ДПС пък имат 106. Какви са политическите нагласи в деня преди гласуването на кабинета, разказва Милена Кирова.
България не е бедна, а крадена държава. Тези думи не са председателя на Продължаваме промяната Асен Василев, преповтори номинираният за служебен транспортен министър Николай Събев в навечерието на вота за кабинета. Ние искаме да променим нещата в посока всичко, което правим, да е в фокус на потребителя. Ние трябва да работим с всички колеги министри в екип. Това е означение. Ефективността на държавната администрация е изключително важна. Заместник-председателят на парламента Кристиан Вигенин от БСП изрази надежда, че правителството ще заработи добре. Надява се кабинетът да прави отчети за свършеното. Феодализация не е възможна, тъй като намерихме, смятам, баланса между това да има екипен подход в политическите ръководства на министерствата, но в същото време да има и взаимен контрол. Тази коалиция не е лесна, но е възможна в името на това да се възстанови парламентаризма, посочи Атанас Славов от Демократична България в предаването Неделя 150 по БНР. Парламентът трябва да е в много силната си роля и парламентарните комисии да осъществяват достатъчно степен контрол. Втората по големина група в парламента ГЕРБ СДС ще гласува против кабинета Петков, препотвърди в ефира на БНР Деница Сачева. Правителство с участието на Бойко Рашков ние няма как да подкрепим. През цялото време на своя мандат господин Рашков непрекъснато се занимаваше с провокации, с набеждаване и очевидно в момента той ще продължи своята милиционерщина и в следващите месеци. Според Бойко Рашков, това е лесно разгадаем политически ход и ГЕРБ си имат повод да не подкрепят кабинета. Ще се опитат да оправдаят примерно с една личност, каквато съм аз. Подобни разкрития, каквито направи МВР в последните 7 месеца, до сега не са правени. И за голямо съжаление ще го кажа, тези разкрития касаят дейността точно на тази партия. И от Възраждане ще гласуват против, след като са прегледали коалиционното споразумение. Не видяхме нищо за борбата с демографската катастрофа, не видяхме нищо за преодоляване на тези ограничения и мерки, които са налагани от служебното правителство и които, за съжаление, явно ще бъдат продължавани да бъдат налагани и от редовния кабинет. От Има такъв народ заявиха, че нямат промяна в позицията си и се въздържат от коментар, докато не мине гласуването в парламента. От ДПС също запазиха мълчание. А дали биха подкрепили кабинета в зала, Мустафа Карадая каза в началото на седмицата, че това не противоречи на законите на физиката. В минутите след 8 с анализаторите Любомир Стефанов, Стефан Георгиев и Анастас Стефанов ще говорим за шансовете, но и рисковете пред новия кабинет, за особеностите на четворната коалиция, която има амбицията да управлява България през следващите 4 години с заявката за нулева толерантност към корупцията. От 12.30 пък очаквайте и специалното ни предаване Формулата на властта, новото правителство. Можете да го гледате по БНТ 1 и на новинарския ни сайт bntnews.bg. Надя Обретенова ще бъде в специалното ни студио в Народното събрание. Репортерите ни Ирина Цонева, Вера Александрова, Николай Минков, Десислава Маркова и Александър Марков ще събират за вас най-интересните и горещи реакции и коментари. Българската национална телевизия ще ви направи свидетели на избора на редовен кабинет, полагането на клетва и предаването на властта след 215 дни управление от служебен кабинет. Напрежение по уста прокуратура МВР. Обвинението заяви, че прокурори са били подложени на натиск от ГДБОП по делото за автомагистрала Хемус. По техни думи, разследващите и адвокатът на единственият обвиняем по това разследване са поискали той да остане под домашен арест, т.е. да не се протестира неговата определена вече мярка за неотклонение и да се измени квалификацията на деянието. От прокуратурата заявиха, че ще сезират за случая редица институции, включително и европейски. Служебният министър на вътрешните работи Бойко Рашков заяви, че не може да допусне, че служител на МВР може да принуждава прокурор. Напротив, според Рашков, прокуратурата забавя хода на разследването за автомагистрала Хемус. Репортажът е на Йоана Миланова и Милена Кирова. По данни на обвинението, наблюдаващият прокурор е бил извикан в сградата на ГДБОП. Според прокуратурата му е било обяснено, че обвиняемият по случая Борислав Колев е поискал да даде обяснения. При пристигането си обаче Колев казал, че отишъл по настояване на адвоката си, че не знаел защо е там и няма да дава обяснение, казаха от прокуратурата и добавиха, че въпреки това разпитът е бил проведен. От обвинението обясниха, че защитникът настоявал прокуратурата да не протестира пред съда мярката домашен арест, наложена на Колев. Поставя се условие към наблюдаващия прокурор замяна на обяснение на обвиняемия, да не се протестира мярката,
да се измени квалификацията на деянието в по-лека такава и то такава, която на практика би довела до освобождаването му от наказателна отговорност, както и през месец януари другата година на обвиняемия да му бъде разрешено от прокурора в Софийска градска прокуратура да пътува в чужбина. Междувременно наблюдаващият прокурор бил поканен на среща с директора на ГДБОП Калин Стоянов. Според обвинението, Стоянов отправил редица реплики към прокурора. На тази среща директорът на главна дирекция борба с организираната престъпност господин Калин Стоянов с неподходящ тон се обърнал към наблюдаващия прокурор с реплики, които са били в смисъл, че тя слага край на разследването, като отказва да изпълни исканията на защитата, както и че за това ще й бъде търсена отговорност. В интервю за БНР служебният вътрешен министър Бойко Рашков критикува действията на прокуратурата. По негови думи, до задържането на Борислав Колев обвинението не е взимало участие в разследването. Прокуратурата, ръководена от Иван Гешев, очевидно, или поне така, може да се изтълкува нейното поведение, като да предприема действия, които да забавят хода на разследването. Защото хода на разследването неминуемо ще доведе до отговорни фактори в управлението на страната до месец април тази година. По-късно от МВР заявиха, че цитирам, днешните изявления и действия на прокуратурата, изсветлявайки тактиката на разследването, поставят под реален риск сигурността и живота на обвиняемия, което би могло да разкрие информация за по-нататъчния етап от разследването. Не мога да допусна, че един служител на МВР може да принуждава прокурорски орган, прокурор, наблюдаващ прокурор, да извърши едно или друго. По-скоро обратно може би да има такива случаи, да се разпорежда от прокуратурата какво да направи един служител на МВР, отколкото обратното. Обратното е абсурдно. И ми се струва, че малко се преекспонират чисто служебните взаимоотношения, които по принцип съществуват в отношенията разследващ наблюдаващ прокурор. Сега спорове винаги е имало и винаги ще има. Според Бойко Рашков, по време на служебното правителство често се случва прокуратурата да образува досъдебни производства срещу полицаи. Някой се бил изказал неправилно и те образуват досъдебно производство. Така че прокуратурата, като да прави някакви опити да възпира органите на МВР в своите публични изяви и да осведомяват обществеността какво е постигнато при едно разследване. По-късно цялото ръководство на прокуратурата публично защити действията на своите колеги и обяви, че ще сезира български и европейски институции за случая. Иван Гешев заяви, че не става въпрос за война между прокуратурата и МВР. Според него по-скоро се води война срещу прокуратурата, като интерес от това имат престъпниците. Това не е професионален конфликт. Това е невероятно незаконен, неправомерен натиск върху магистрати да извършат престъпление срещу правосъдието. Явно някои хора така възприемат, за мен напълно погрешно, основните европейски принципи и стандарти като върховенство на правото и разделение на властите. От прокуратурата съобщиха, че е образувано досъдебно производство за опит за склоняване на прокурори да нарушат свои служебни задължения. Престъпление, което се наказва с 1 до 6 години лишаване от свобода. По-късно през деня стана ясно, че прокуратурата обмисля възможността служители на ГДБОП да бъдат подложени на детектор на лъжата. Директорът на ГДБОП Калин Стоянов отрече да е оказвал натиск над прокурори. Категорично заявявам, че по никакъв повод и по никакъв начин не съм оказвал натиск върху прокуратурата да вършат каквото и да било и не съм използвал обидни думи срещу тях. Повода, по който беше проведена срещата в ГДБОП в вчерашния ден, е това, че работещите по случая служители ми докладваха, че за втори пореден път в рамките на 3-4 дни не може да се разпита лице по делото, което е готово да разкаже цялата схема и най-вече на кой, по какъв начин и къде е предал изтеглените от банката 54 милиона лева за строителството на лот 5 от автомагистрала Хемус. Лицето е заявило и изказало готовност да говори.
Но единият от наблюдаващите прокурори по делото е сметнал и заявил, че не го интересува какво ще разказва този човек. Аз бях длъжен да проверя ситуацията и по този повод отидох в службата, за да разговарям с прокурорите. Комуникацията между колегите от ГДБОП и един от наблюдаващите прокурори съвсем ясно става. Комуникацията я има по Viber. Съвсем ясно става, че въпросният наблюдаващ прокурор не знае къде се намира ГДБОП и почти разпорежда на колегите от ГДБОП да отидат да го вземат от Люлин и да го докарат до службата. Ще ви кажа само една кратка реплика от страна на наблюдаващия прокурор. Той ще чака, не аз него. Каквото ще говори или няма да говори, ако иска да говори, ако иска да не говори. Същото това нещо, след като днес прокуратурата излиза с изявление, е изтрито от скриншота в комуникацията между прокурора наблюдаващи и колегата от ГДБОП. Обилни валежи предизвикаха наводнение и активизираха свлачища. Добро утро, казвам отново на Павлета Терзийска. Здравей! Всъщност, спират ли валежите и въобще какво време да очакваме в следващите дни? Видяхме, че в Югозападна България дъжда е преминал в обилен снеговалеж. Добро утро, да. Наистина имаше обилни валежи през почивните дни. Причината – поредица от средиземноморски циклони, които преминават през Балканите. По-често облачно с валежи, предимно от сняг и студено за сезона, обаче ще бъде времето у нас тази седмица. Ще има и райони с обилни снеговалежи и с условия за навявания. Сега, през изминалата нощ продължи на места да вали и дъжд и сняг. Дори към този час има превалявани от сняг тук при нас в позападните полета, също така и на места в централната част на Северна България. На изток вали дъжд в района на Силистра, Ахтопол, Кърджали и Хасково. Но като цяло през изминалия ден, вчера през деня, както и тази нощ, няма отчетени значителни количества на валежите. Тези обилни валежи, за които коментираме вече няколко дни, са от нощта срещу неделя. Днес ще остане облачно. В Западна и Централна България ще има валежи от дъжд и сняг. На изток валежите ще са от дъжд. Температурите тази сутрин на места са отрицателни. Минус 2 е във Видин. В столицата е минус 1, но наистина предстои в близките часове вероятно още малко да се понижи, така че може да стане и около минус 2 градуса. Най-топло отново по Черноморието. 9 градуса е температурата към този час в Ахтопол. Максималните температури днес, виждаме, определено няма да са високи, от 0 до 5 градуса, като ето тук по Черноморието отново ще достигат малко по-висока стойност, около 6-7 градуса. Ще продължи да духа слаб до умерен вятър от запад-северозапад и по проходите ще има условия за навявания и преспи, нещо, което и преди маничко коментирахте. В планините ще продължи да вали сняг. Температурите в курортите днес ще са от минус 5 до плюс 3 градуса. И както така вече коментирахме, че за съжаление наистина се оправдаха предупрежденията за проливни валежи и опасност от наводнения. Както и ти обобщи, десетки свлачища, откъснати пътища и наводнени сгради. Така вероятно сметката от вчерашния ден. Златоград само за едно денонощие се изсипаха внушителните 138 литра на квадратен метър, в Чепеларе 76 литра, а продължаващите няколко дни подред валежи допълнително утежняват обстановката. Сумарното количество от петък до 17 часа в неделя в местността Рожен в Родопите е 110 литра на квадратен метър, а ето тук вече е на тази карта, която виждате, която е публикувана на Facebook страницата на Националния институт по метеорология и хидрология. Виждаме 24-часовите валежи до 8 сутринта в неделя и наистина прави впечатление, че ето тук в югозападната част от страната, където е най-тъмният цвят, там и бяха най-значителните валежи. И само искам да припомня, че само преди няколко дни имаше друга, също сериозна валежна обстановка, като отново най-големи бяха отчетените количества в Югозападна България. Причината – поредният, бавно подвижен средиземноморски циклон, преминаващ през Балканите. И сега ти предлагам да погледнем и малко към социалните мрежи. Наистина много кадри, много видеа на преливащи реки, на моменти с силен валеж. Тук виждаме кадри от река Места при Момина кула по пътя към Гоце Делчев. Видеото е от хидронаблюдателя
в участъка и също е публикувано на Фейсбук страницата прогнозата за времето. Това е и така в районите, които наистина най-силно са пострадали от наводнения през последните две денонощия. Да, и коментирахме, че там имаше и обявено бедствено положение. Да, прави впечатление обаче, че започва там обилно да вали сняг. Включително Али Мисанков, който пътува в райони, малко по-късно ще го включим, каза, че пътищата далеч не са добре обработени, което пък значи шофьорите, които пътуват в този район, определено трябва да бъдат внимателни, защото включително има опасности от заледявания по високите части, да, в тези райони. Точно така, в планините днес ще продължи да вали сняг, по проходите ще има условия за преспи и навявания заради вятъра. Сега ще видим и кадри от Петрич след проливните валежи. Видеото е на публикувано на Фейсбук страницата на Метео Балканс. Сони Иванов е автор. Благоевград също пострада от проливните валежи през нощта срещу неделя. Сега ще видим и една снимка на Даниела Александрова. Ето каква е била обстановката в нощта срещу неделя и въобще ситуацията в града през вчерашния ден. Сега и кадри от столицата, обаче от вчера, но след като дъжда и снегът така поспряха, се появи и една дъга. Красива дъга. Лошото време, свързано с бавно подвижният средиземноморски циклон, който преминава през Балканите, обаче засегна не само нашата страна, но и голяма част от полуострова. Сега ще погледнем и към Гърция, западната част на страната, където също се развиха силни бури с интензивна гръмотевична дейност. Не само у нас ще продължи да вали днес и в по-голямата част от Балканите, в югоизточната половина дъжд, а в северо-западната сняг. И сега да погледнем към Лацио, Италия, където пък се появи ето това доста страшно изглеждащо водно торнадо. А днес през Средна Европа към Централното Средиземноморие и Балканския полуостров от север ще продължи да се пренася студен въздух. И ето сега една снимка пък от Швейцария. Ще видим едни заснежени планински върхове. Днес на много места в Централна Европа ще прерамява и видимостта ще бъде намалена. И сега, за съжаление, отново към едно природно бедствие и в новините съобщаваме вече от вчера за бедствието в Съединените американски щати, където имаше катастрофална серия от десетки торнада, които нанесаха сериозни щети в 5 щата и има цели градове сринати със земята. А ето това, тук на тази карта, снимка, може да видите и пътят на суперклетката, която предизвика това природно бедствие. Общото разстояние, което е изминало, е наистина внушително, около 965 км. И тази буря, съпроводена с тези толкова силни торнада, е продължила около 11 часа. Добре, това е на този етап. Анастасия Кирилова ще бъде малко по-късно наш гост в минутите след 7.30 и с нея ще говорим за това какво време ни очаква, включително до края на декември. Сега кратко прекъсване за реклама. Веднага след това Бюлент Мюминов ще ви представи изключително интересни новини от света на спорта. Понеделник, денят започва. Преди клетвата на новото правителство. За очакванията към следващата власт. Анализът на социолозите Стефан Георгиев и Анастас Стефанов и политологът Любомир Стефанов. Как ще продължи диалогът с Република Северна Македония? Коментар на специалния представител на македонското правителство за България Владо Бучковски и журналистът Коста Филипов. Какви са щетите след наводненията в Южна България? Директно от засегнатите населени места ще покажат и разкажат репортерите на БНТ. Сгрешена ли беше задачата по математика на Олимпиадата за 7-ми клас? Наживо от Варна. Защо животновът разля млякото от фермата си пред енергото? И
И сега заедно с Румен Йовчев ще направим бърз поглед към социалните мрежи. Днес в анкетата ви питаме, одобрявате ли предложения от Кирил Петков персонален състав на редовно правителство. До момента 82 души са отговорили, 57 одобряват, 28 не одобряват. Очевидно хората са склонни да дадат кредит на доверие, дано и кабинетът да оправдае и запази този кредит, да увеличава доверието, защото това ще означава, че управлява добре за хората. И да ви кажа, че в минутите след 8 ще говорим за предстоящото гласуване в Народното събрание на предложението за 99-то българско правителство. И сега да видим какво още интересно можем да извадим от социалните мрежи. Това е о калища и къщите под водата от Видянов Перник. Да, публикацията на Лилия Георгиева. Общо взето, такава е ситуацията в повечето южни райони на страната тези дни. Вчера в социалните мрежи се разпространяха снимки от някои паркове в София, които също са наводнени. Не знам дали ще остане време да видим дали и тях ще ги публикуваме. А това е в Перник. За съжаление, явно тук няма къде да се оттича водата. В София на много места, не само парковете, междублокови пространства са превърнати да. В калища и в блата. Първо, защото не са добре отводнени. Второ, защото очевидно не са достатъчно добри и грижите за канализационната инсталация. Непочистени шахти. Тези райони, непочистени шахти. Въобще сериозни проблеми, както се казва, във вода да газим. Следващото... Ето да, въпросната публикация. Тя е на Веселин Миленков. Това не е коледна елха в Венеция, коледна елха на нашия квартал. Вземете гондола и направете едно плаване пред общината. Само, че това... Да, това е в София, но къде беше точно? Мисля, че в Младост. Това точно е в така, Младост. В Младост. За тази публикация имах предвид, но ти си прав, Иво, че има и други места в София, които просто не са публикувани снимки от тях. Иначе, така, доста коментари предизвика и тази публикация. Нищо коледно няма обаче, така, на фона на елхата, с този канал, сравнява с венециански. Нека не отваряме темата за коледната украса на София, защото... Болна тема, да. Да, да. Просто... Да, предизвика доста негативни коментари в последните дни. И основателно, в интерес на истината. Може би да погледнем нататък другите публикации, които вчера видяхме в социалните мрежи. В групата Безумията в София, публикацията на Гергана Андонова. Това е подлеза към метростанция Горна Баня. В интерес на истината, на много места, особено по третата линия на метрото, се вижда, че при обилни валежи подходите към метростанциите, в подлезите, тече, капе... Очевидно, строителите са си свършили достатъчно добре работата. Въпросът е и как са контролирани обаче. Знаеш, през годините се изтъкват доста така като една от причините и високите подпочвени води, които така има на територията на община София. Но да, тук виждаме как се стича водата по стените. Положението е трагично. Ами, добре. Това са част от интересните неща в социалните мрежи. Да погледнем още нещо обаче. От групата Забелязано в Пловдив. Публикацията на Иванка Рускова. Незаконно сметище, вижда се от високо. Това е изглед от 8-ми етаж на хирургиите. Факт, наистина, това само от високо може да се забележи. Тук са така и една гориста местност. Поредното сметище, за съжаление, незаконно. Някой е решил просто тук да си изхвърля. Според мен това са строителни... Значи, освен това сметище, което се забелязва тук, погледни тук не толкова добра снимка, разбира се, но с просто око се забелязва какво количество буклуци някой е минавал и е изхвърлял, което е абсолютно безобразие. Ето, те го показват и в по-близката част снимки са пуснали хората. Нещата са наистина ужасни.
Това е просто защото всеки хвърля където каквото буквално се сети. Да, да. Буквално и каквото и да правят местните власти, в което и да било община, с този проблем не могат да се справят, докато ние продължаваме да. Аз имам усещането, че специално тук това, което ти посочи, не онова сметище, което виждаме от високо, което според мен са някакви строителни отпадъци. Виждаш ли в дъното жилищните сгради, които да са се появили? Ами, тя ги нямаше до преди 3-4 години, а там в момента тече такова сериозно застрояване. Така че просто някой. Това не е причина да си изхвърляш букулка, където в никакъв ти случай падне. Добре, ние продължаваме с един интересен репортаж. Над 500 000 българи поемат на път за Коледа и Нова година. Кои са предпочитаните дестинации и привлекателна дестинация или е страната ни за чуждите пък туристи? Отговорите потърси Светозар Костадинов. Валентин Първанов е решил да замени със съпругата си за новогодишните празници и проучва офертите. Според туроператорите няма голяма разлика в цените от преди пандемията. Както и в предходните години, някои от пакетите за нова година в България надвишават драстично тези в чужбина. Има оферти, при които една луксозна нощувка у нас е равна на няколко дневна екскурзия в чужбина заедно с самолетния билет. Екипът ни попадна на оферта за 4 VIP нощувки в СПА хотел за почти 8000 лева. Това включва вечер и музикална програма, но каква трябва да е вечерята, която в пъти надминава следните произволно намерени предложения за чужбина. 250 евро за 4 нощувки в Турция, 520 евро в Испания и 700 евро в Дубай. Всички с двупосочен самолетен билет, а в Египет цели 6 нощувки за 400 евро. Миналата година точно по това време бяхме доста затворени, имаше много малко пътуващи, но спрямо по-миналата година бих казала, че цените са почти същите. Дори в някои от хотелите, говорим за 5-звездни хотели, цените са по-ниски, отколкото биха платили в България, да речем в спа курорт или в планински ски курорт. Освен към по-близките до България страни, интерес има и към Египет и Тунис, които остават изгодни и предпочитани дестинации. Малдивите, Занзибар, Доминиканската република и Дубай са желани за търсещите слънце, плаж и екзотика. Тези почивки са най-малко 7 нощувки, а цените започват от 2800 лева на човек. Мнозинството българи обаче ще се насочат към курортите у нас. Освен посещенията при близки роднини и приятели, които са много интензивни, това е търсенето на къщи за гости, вили, малки семейни хотели, но все повече се търсят и 4-5 звездни хотели, особено такива, които предлагат Balneo Spa и Wellness. Без съществена промяна остава броят на българите, които избират нашите курорти. Близо 40% ще посетят отново хотела, в който са били и преди. България обаче ще посрещне двойно повече чужденци заради възобновените чартърни полети. Най-много посетители се очакват от Великобритания, Скандинавия, Полша и съседните страни. Общият брой на чуждестранните гости за този зимен сезон е двоен спрямо година по-рано. А изборът на Валентин е... За новогодишните празници избрахме да пътуваме в Анталия. В Турция получаваме добри услуги при добри условия. Що се отнася до спазването на COVID-мерките, смятаме, че там далеч по-дисциплинирано и далеч по-организирано ги спазват, отколкото самите ние. Новият вариант на Омикрон и евентуално затягане на мерките не спират желащите да пътуват, категорични са туроператорите. Понеделник, денят започва. Преди клетвата на новото правителство. За очакванията към следващата власт. Анализът на социолозите Стефан Георгиев и Анастас Стефанов и политологът Любомир Стефанов. Как ще продължи диалогът с Република Северна Македония? Коментар на специалния представител на македонското правителство за България Владо Пучковски и журналистът Коста Филипов. Какви са щетите след наводненията в Южна България? Директно от засегнатите населени места ще покажат и разкажат репортерите на БНТ. Сгрешена ли беше задачата по математика на Олимпиадата за 7-ми клас? Наживо от Варна. Защо животновът разля млякото от фермата си пред енергото? И сега поглед към Смолянско, където много населени места в общината пострадаха след обилните валежи през последните две денонощия. Само че в центъра на Смолян е Величка Петкова. Добро утро, Величка, защо не си там, където има проблеми, там, където има наводнения, а си в центъра на града?
Намирам се в центъра на Смолян, защото всъщност частичното бедствено положение е обявено за цялата Смолянска област. Бедстват общините Смолян, но и Родозем, Неделино, Борино, частично община Девин. Пътят Смолян на Девин е затворен заради подкопаване на 4-5 места и придвижването между Смолян и Девин е забранено. Обходният маршрут е през Кричим. А ние се намираме в центъра на Смолян, защото една от бедстващите общини е точно Смолянска община. Тук няма наводнения, но много села са с проблеми по пътищата. До мен е заместник кмета на община Смолян, инженер Мариана Цекова. Госпожо Цекова, как премина нощта и каква е ситуацията в момента в общината? Добро утро на вас и на вашите зрители. Искам да ви кажа, че тази нощ имаме само няколко сигнала за големи свлачища, които веднага и своевременно са предприели действия фирмите, които сме привлекли, за да може да се справим с ситуацията. Към настоящия момент пътя, който е за село Мугла, е отворен, но за високо проходима тежка техника е само. Днес продължават действията. Пътя за село Киселчово е в много лошо състояние. Цяла нощ са работили фирмите. Продължават, за съжаление, вече на две места. Той просто е непроходим. Моста към една от махалите е отнесен от реката, така че проблемите продължават. Вече към високопланинските, стойките, Широка Лъкагела и Солища започна да вали сняг. Това означава, че ще замръзнат почвите, а следствията за всички специалисти знаете какви ще бъдат. Да попитам само, в стойките вчера имаше няколко кални свлачища и се срути къща, пострадали хора има ли? Не, няма пострадали хора, но изключително много недвижима собственост и движима е пострадала. Фирмата почти е разчистила едно от големите кални свлачища, но то е активно и към настоящия момент. Шефа на Смолянската пожарна Васил Вълчев също е тук. Вие стигнахте до Мугла. Как заварихте хората там? Да, искам да благодаря на доброволците от община Смолян. Вчера работихме заедно с тях. Успяхме да отстраним в светлата част всичките паднали дървета и с два трактора така освободихме пътя. Хората са спокойни, малко са изплашени от реката, която се спуска и беше заляла една част от близките домове, които са до реката. Успяхме и да отводним една къща там на място. Но това е най-важно, че пътя е освободен, хората са спокойни там. Знаете, в момента има и обилен снеговалеж на върха и имат доста проблеми с пътя. Доставено хранителни продукти, вода? Да, разбира се. Разбира се, всичко имат хората, спокойни са. Държиме връзка с кмета на село Мугла. Днес ще се описват щети. Какви са прогнозите? Да не съм толкова черногледа, но в село Мугла милиони ще бъдат щетите, защото вътре в населеното място мостовете, които свързват двата бряга, къщите от двата бряга на Муглинска река, почти ги няма. Подпорните стени ги няма. Що се касае за частните къщи, все още нищо не мога да ви кажа. Самия път до върха на 4 места е опасен за тежка техника. Изобщо като тежкотоварен транспорт е опасен. И да кажем, само може да се работи единствено светлата част на деня. За съжаление, да, защото непрекъснато свлачищните процеси са толкова активни и те непрекъснато пада както земна и скална маса, така и дървета, цели дървета. Разбрах. Това е и обяснението, мога да кажа, защо сме в центъра на Смолян, а не до някои наводнени къщи. Може да се работи само в светлата част на деня, а както виждате, тук все още е тъмно и екипите ще започнат своята работа, когато се развидели. Да повторя и думите на инженер Цекова, по високото вече започна да вали сняг. Тук, както виждате, също вали и го обръща на сняг. Това е от нас за сега, колеги. Благодаря ти, Велички. Надявам се да успеем да видим и картина от така пострадалите къщи на хората и селата, които са
полуоткъснати от света. Продължаваме по темата. След валежите над страната е обявено частично бедствено положение и в община Садово. Има скъсани диги на 4 места в района на селата Катуница и Чешнегирово. Залети са големи площи с земеделски земи. Последното наводнение заради скъсаните диги е било преди 3 години, но никой не е взел обезщетение, казват пък земеделците. Сега на пряката ни линия до самата скъсана дига пък е Златин Бояджиев. Добро утро, Златине! Добро утро от община Садово. Намираме се на един от пътищата, който свързва селата Чешнегирово Катуница с пътя за Първомай. При нас сега се намира и кмета на община Садово Димитър Здравков, който ще каже дали има опасност за хората и за къщи и какво е положението към този момент. Добро утро. Проблем за населението няма, но тук през 2-3 години реката постоянно излиза и засяга земеделските производители. Ако тази река вървеше цяла вечер, вече ще има проблеми за населението, както стигало до град Садово. Искам да кажа, че тази дига не може да се кърпи постоянно и така да мислим, че се решава проблема. Тъй като там, където е закърпано, не тече, в момента е компрометиран другата част. Трябва тотално да се подмени цялата дига, да се дигне нивото на дигата, да може да има някаква предпазност. В момента, когато дойде и при най-малкия дъжд, ние трепираме, така също и земеделски стопани, които искам да кажа, че са дребни земеделски стопани и на това разчитат и това е тяхното препитание. И не може през 2-3 години тези хора да са бъдат буквално зануляваме, ще вина за израза, но това е тяхното препитание. Не може да ги отказваме по този начин и държавата да не е на мястото си. В момента укрепват ли се дигите? Ще почнат днеска да се укрепят, но го дават 2-3 дена да вали също. Аз не мога да гарантирам какво ще стане от този дъжд и ние пак да стоим тук и да дежурим. Не е това решението. Ето тук пак има земеделски. Да, при нас е един от земеделските стопани. Да кажете какви са загубите и за кой път ви се наводняват нивите? Еми за 5-6 път вече. Преди 3 години излезе 2 пъти в рамките на 1 месец реката. И водата беше много повече. Тази година водата е много по-малко и дигата е приляла, значи тя е тотално компрометирана. Вие какво трябва да направите сега, за да имате реколта? Еми какво да направя? Нищо. От тук нататък какво да това реколта? Тя е залята с вода. Колко декара гледате вие? Еми 60 декара гледам. Колко декара? 60 декара зеленчуци. Тук 20 ми са заляти в момента, които трябваше да почна да ги прибирам. А кога сте получавали обезщетение и дали се е случило никога това? Никога. Обезщетение, за да се получи, трябва 100% да е компрометирана реколтата. Те ще дойдат на проверка, ще намерят две зелки в нивата и ще кажат не е 100%. Толкото замръзне всичко. Да, да кажете какво ще се предприеме друго към този момент. Дали може? Ами ние вчера сме убили частично бедствено положение, да може да дадем възможност на напоителните теми да работят по-лесно. Пак ви казвам, не се решава с кърпени тази дига. Това е през 2-3 години тези хора страдат. Сега е вече в края на сезон, но въпреки това пак има засегнати земеделци, с цикло има, с зели има и моркови. Тази вода, когато замръзне, ние сме земеделски край, знаем какво става, продукцията отива. Но никога тези хора не са получавали обезщетение. Той е един път градушки, един път дигата излиза, след 20 дена втори път излиза и тези хора никакви средства не взимат, не могат по този начин да се препитават семейства. А знаете ли какви средства са нужни от напоителни системи? Дали са ви уведомили или? Не, това не е моя работа, но каквото мога аз съм съдействал. Обявили сме частично бедствено положение да могат да работят и да се възстановят средствата. Силно разчитаме, че в момента държавата ще се намеси и ще реши този проблем. Аз живея в това село. В годините назад не си спомням да имаше проблеми. Тя се поддържаше най-редовно тази река. Но тук от 20 години, може би 10-12 години, никой не поглеждаше тази река. Просто не е съде, гледаше като наследство само да взема средства. Добре, това е за сега. От тук разбрахте, хората отново са оставени на произвола на съдбата и не са получили обезщетение. Ще следим случващото се и през деня. Благодаря ти много, Златине. Вярвам, че ще направите всичко възможно, поне да намерите отговор на въпроса защо хората не получават обезщетение и защо е такова отношението към тях. Очевидно, медиите са тези, които трябва да помагаме в такава ситуация. Ние продължаваме с равносметката на щетите от наводненията и отново се връщаме към Югозападна България и Али Мисанков, който рано сутринта беше в Филипово, въпреки обилния снеговалеж и не
добре почистените пътища. Вече е в Огняново. Добро утро отново. Каква е ситуацията в населените места на община Гърмен? Знаем, че там е обявено бедствено положение. И пак ще те помоля да кажеш какви препятствия видя по пътя във връзка с снеговалежа. Добро утро от едно от най-критичните места в Югозападна България, село Огняново, община Гърмен. Тук продължава да вали дъжд, обаче сняг вече няма. Много е силен дъжда и нивото на река Канина, която вчера е заляла няколко хотела, оператора Любен Панков сега ще ви покаже, наистина е много критично. Положението тук и кмета на община Гърмен, който вчера обяви бедствено положение в района и сега ще ни каже защо. Вчера след заседание на кризисния щаб в община Гърмен взехме решение да бъде обявено бедствено положение. Основната причина е скъсания главен водопровод от река Тувча, който захранва 8 населени места от община Гърмен. В момента тези населени места са без вода и това е изключително притеснително, защото най-вероятно ще се наложи да затваряме отново детски градини и училища. Общината няма необходимата техника и ресурс да се справи с проблема, затова нашата молба е към държавата да ни помогне, тъй като и самият водопровод минава през няколко общини, изключително държавна собственост. Молим държавата в най-кратки срокове да предприеме необходимите действия с техника, с инженери, за да може да се възстанови този участък от водопровода и да възстановим водоподаването към населените места. 8 населени места, казахте, а колко са наводнените хотели тук по поречието на река Канин? Почти всички хотели са пострадали от дигането на нивото на река Канина, но един от хотелите е най-пострадал. Собственика на хотела е тук. Така че навсякъде има проблеми. Има съборени мостове, има паднали подпорни стени, има прекъснат път, има наводнени къщи на територията на цялата община. И това са причините, които доведоха до вземане на решение за обявяване на извънредно положение. Какво смятате, господин кмете, да предприемете днес? Продължаваме да виждаме, че ситуацията е наистина критична. Да, притеснително е времето, че продължава да вали, нивото на реката се покачва. Имаме задръстени участъци по течението на реката. По населените места в общи линии се справихме с влачищата и спадналите камъни, но без помощта на държавата в тази ситуация не бихме могли да се справим. Дано да ви чуят институциите и да обърнат внимание днес. Нека сега отидем и към един от собствениците на най-пострадалите хотели в Огняново. Господин Никола Панчев, добро утро, кажете ни. Каква е ситуацията при вас в момента? Райски курорт, адско място. Вчера беше, това беше цяла нощ, продължаваше. Жена ми плака през цялото време. Аз единственото, което можеше да направя, е да работя и да почистам кълта. Много се радвам, че все пак лицето на държавата дойде. Един от първите хора, които срещнах, беше кмета, още сутринта рано. И той искаше дори да помага, но две ръце са. И така, много хора и приятели дойдеха, доброволци. Помагаха. За съжаление обаче хотела е извън строй. Хората си тръгнаха. Тези, които бяха настанени, ги събудихме, за да станат да си преместят колите. Имаше коли, които плуваха включително на паркинга. Вие казахте наистина райско място и ситуацията наистина много, наистина е много критична и към момента продължава много да вали. Говорим за зимен сезон. Хотела най-вероятно ще е затворен за празници. Значи аз в момента нямам нито отопление, нито вода, нито ток. Някои неща се възстановяват, мисля, че ще ги оправим, но наистина водопровода, ако не се възстанови, много от хотелите въобще няма да отворят и ще трябва да върнат парите на гостите за нова година. Т.е. скапарираните авансово средства. Наистина ще е много сложно за тях. Някои хотели няма да могат да отворят. Господин кмете, финално един апел отново за помощ. Аз ще се обърна към областния управител, който вчера беше също на място и обиколихме всички проблемни точки. Ще помоля областния управител с негово съдействие, ако трябва да се отиде в Министерски съвет и да се търси помощ, най-вече за възстановяването на водопровода, защото ще стане страшно. Благодаря ви.
Колеги, това от тук за сега оставя критично положението. Над 6 са наводнените хотели и водопровод няма на над 8 населени места. Ние продължаваме да следим ситуацията. Благодаря ти, Али. Разчитам и на теб и на колегите от телевизионния център в Благоевград, че наистина ще ни покажете картината такава, каквато е. Свлачище блокира и през почивните дни и пътят София-Самоков, а обходният маршрут за Самоков е през Бистрица и Железница. Вчера в следобедните часове движението беше възстановено частично в едното платно. Разчистена ли е вече скалната маса и какви мерки са предприети? Сега ще ни каже и Кристиян Гаров. Добро утро, Кристияне! Добро утро, Иво. Добро утро и на зрителите на БНТ. Движението по Самоковско шосе, както каза и ти, частично е възстановено в следобедните часове на вчерашния ден, но в района на Дяволския мост Грекокалена, където беше и свлачището от събота, то се извършва в едната лента за движение. Иначе през целия вчерашен ден алпинисти обрушваха скалите в района на свлачището. Очаква се по-късно днес да продължат и дейностите по обезопасяването на района. При нас вече е кметът на Кокаляне, за да разберем каква е актуалната ситуация към този момент. Господин Александър Борисов, здравейте! Има ли нови свлачищни процеси тук в района на Кокаляне и по пътя към Самоков? Добро утро! Нови свлачищни места няма. Очакваме АПИ да извърши повторното почистване и обрушване на района, дето сме в момента на Самоковско шосе. Еми, очакваме превантивни мерки от АПИ за почистването на този район, защото април месец, когато стана също голямото срутване, за щастие на всички, за не знам как да го кажа по-точно, нямаше жертви, нямаше пострадали, както и сега, дано Господ ни пази. И ще бъде, че през април месец и вео предходното срутване тук в района. Да. Предходното беше голямо срутване, пак април месец. Много голямо. Просто 500 метра по-нагоре към завоите. Еми, това е ситуацията е такава, когато е пролетно време и есенно-зимно време. От дъждове, от замръзвания, от поледици. Пути към Пасарел вчера също имаше паднали камъни. Натам каква е ситуацията? Почистен е пътя. Движението е спокойно. Нормално се извършва движението на автобусите и на автомобилите. Сега е затруднено в момента, защото еднопосочно в рамките на деня ще бъде почистено. Как определяте действията на пътната агенция след срутването в съботния ден? Комуникативни са. Почти веднага дойдеха работещите машини, които почистваха пътя. Добре се справят, но понеже много голямо срутването и терена трябваше да бъде освободен за движение, поне в едната посока. Доволни сме, просто върши. Сега вече не се е използва обходния маршрут, който, защото той е пуснат от движението в едната посока. Тоест, извършва се в едната посока. Да, да. Посоката на движение е това до Самоков. По обиколния маршрут не се е използва. Да не се безпокоят хората. Имаше ли създаден хаос в жителите на Кокаляне в тази ситуация с поредното срутване, доколкото разбирам? Жителите на Кокаляне не, просто хората, които заобикаляха, бяха объркани, идваха до Кокаляне, защото пътя заобикалящ е през Панчарево, Бистрица, Железница. Те идваха в Кокаляне и просто като едно задръстване попадаха и трябваше да ги ориентираме посоката, където да хванат през Панчарево пътя за Бистрица и Железница. Но тук районът си е доста така опасен, особено в тези сезони, когато сега и зимата, особено когато започват и снеговалежите и падането на температурите през нощта. Ми все пак искърското дефиле, кокалянското, самоковско, как да го кажа. Дефиле опасно е, целогодишно има срутвания, но сега са интензивни. Отключиха ги силните дъждове, може би. Дано да е по-дълъг периода, който ще отключи новото. Ай Боже, благодаря ви за тази информация. И така, тук районът по-късно през деня отново ще бъде спряно движението, за да бъдат извършени допълнителни дейности от страна на екипите на Агенция Пътна инфраструктура за обезопасяване и евентуално изчистване на другото платно, за да може да бъде възстановено изцяло
така пълноценно движението в посока и София и Самоков. Добре, благодаря ти, Кристи. Знам, че ще проследиш какво точно ще правят Агенция пътна инфраструктура екипите. Ще се видим с теб малко преди 9. Сега останете с кратко прекъсване за реклама. Веднага след това в студиото влиза и Анастасия Кирилова. Вие сте с Деня започва с утрешният блок на Българската национална телевизия на 13 декември 2021 година. Добро утро на тези, които сега се присъединявате към нас. Вече видяхте, че обилните валежи от събота и неделя предизвикаха наводнение и активираха свлачища на много места из съюзната част на страната. През изминалите дни времето беше меко, но от днес пък започва и да застудява. Очакват се и валежи от сняг. Така казвам добро утро на Анастасия Кирилова, синоптик от Националния институт по метеорология и хидрология. Добре дошла. Не кажете, какви количества валежи паднаха през последните денонощия? Виждаме всичките тези картини с Рило-Родопската част на страната. Добро утро. Значителни са валежите. Няма съмнение в това. Над 100 литра на квадратен метър в крайните южни райони от страната, където може би са и най-големите щети от валежите. Не само от валежите, а вероятно и от стопения сняг в по-високите части на планините, който е бил задържан като снежна покривка. С тези валежи от дъжд се е стопил. В много райони от Южна България, Югозападна и Централна Южна България са надминати отново месечните норми на валежите, само с една обстановка. В Благоевград е така, в Златоград е така. В местността Рожен в Родопите също е така. И преди седмица имаше отново обстановка с значителни валежи, т.е. месецът е тежък от гледна точка на валежите. Това е вероятно и причината да се случат на толкова много места, да е критично положението с свлачищата и наводненията и речните корита. Не мога да обещая, за съжаление, че още днес спират валежите. Да, какво ни очаква, защото виждаме, че сутринта, например, на София го беше обърнало леко на нещо като сняг. В София няма да вали дъжд вече през тази седмица поне. Очакваме само валежи от сняг. Може да погледнем към следващата графика. С седмичната прогноза, зимна седмица ни очаква. Зимна ще бъде седмицата, минималните температури малко под нулата, максималните малко над нулата, т.е. средно денонощни близки до 0 градуса, сравнително студено време. Превалявания през повечето дни, понеделник и вторник отново в централната част от Южна България ще имаме условия за значителни валежи. Малко по-късно ще обърнем внимание на тях. В сряда по-малко валежи, в четвъртък в Източна България валежи. Застудяване към неделя сутринта, по-ниски температури. Ветровито време. Какви количества сняг очаквате да вали? Каква снежна покривка? Да погледнем следващата карта. Само да отбележа циклона, който днес вече се изнася на изток от Балканския полуостров, но още е тук, още по него продължават валежите. След това към следващата карта с валежите от сняг за днешния ден. По-значителни отново в Южна България и в планинската част на Централна България. Валежите от сняг обаче няма да са единствените отново в тази част от страната. Ако погледнем към следващата карта с сумарните количества на валежите, между 10 и 25 мм в Южно-Югозападна България, валежи и от дъжд, и от сняг. Тоест, остава положението... Комбинирано. Да, макар и да не очакваме валежи над 100 литра, както в предишните дни, значителни валежи ще има и в днешния ден, през нощта, предстоящата нощ, понеделник срещу вторник. Ако погледнем и следващата карта, основно количествата на валежите ще се натрупат през нощта. Отново, за следващите 24 часа, между 10 и 25 мм валежи, но има индикации в Странджа и в централната част от Южна България, в източните Родопи, за количества над 25, т.е. до 50 мм. Това добре. Отново са значителни количества, т.е. хората трябва да са готови за... Хайде да кажем така, според вас, къде се очертава да бъде най-критично? От гледна точка на това, че валежите ще бъдат най-обилни и би могло във високите части да се натрупа по-голяма снежна покривка и от гледна точка на това, където ще има възможност от образуване на поледици и заледявания, заради това, че са на границата между снега и дъжда.
От гледна точка на валежите от сняг, отново в по-високите части на планините, остават условията за навявания по планинските проходи. Предполагам, че зрителите са чули и в прогнозата днешната на колежката. Значителни по количество в централната част от Стара планина, в централната част от Южна България. Заледявания в по-голямата част от Дунавската равнина, във високите полета в Западна България. На практика в цялата страна температурите в равнинната част ще са около нулата. Така че това, което нощно време се случва, е абсолютно нормално, ако не се обработват пътните настилки. Тоест, категорични сте, че пътноподдържащите фирми трябва да бъдат изключително реактивни и да обработват срещу заледявания и да почистват. Аз предполагам, че това се случва. Те си, вероятно, си имат правила, по които работят и при температури от 0 градуса и валежи, не вярвам важното да не се взимат мерки. Важното е да сме ги предупредили, да не кажат, че снега и студа ги е изненадал през декември. Не смятам, че някой ще бъде изненадан от това. Получават прогнози, те са обект на обществено достояние, а и специализирани прогнози издаваме и за Агенция Пътна инфраструктура, и за други фирми, за общините, така че мисля, че всички са подготвени. Да се надяваме, че са го прочели. Не, няма да бъдат изненадани и хората няма да закъсат по пътищата. Какво ще бъде времето до края на месеца и въобще декември? Как ще се очертае? По-студен или нормален или по-топъл от климатичната норма? До тук не е по-студен. Вече сме близо до средата на декември на практика. До тук месецът не беше по-студен. И сега, въпреки че времето ще така с усещане за студ, минималните температури няма да са много ниски, затова и средноденонощните остават близко до нормата през тази седмица. Вече през последните седмици за сега има индикация да са по-студени от обичайните. Малко е рано да, така да ги обявявам. По-добре е да се концентрираме върху тази седмица, но има индикации да бъдат и по-студени от обичайните последните седмици от декември, както и първите на януари. Ще дойде ли снежна Коледа или все още не е съвсем ясно? И това очаквахме да видим, да дойде 20-ти, да видим как ще се развие обстановката тогава, защото виждате, че е много динамичен месец, много бързо се сменят така сценариите. Очаквахме примерно повече валежи от сняг в тази обстановка. Циклона пък така мина, че минава, че повече бяха валежите от дъжд и за съжаление донесоха и доста щети. Това са валежите от сняг във вторник. Отново, където имахме най-много валежи, ще има и валежи от сняг в по-високите части на планините. Ще се задържи вероятно тоест, и по-значителна снежна покривка. Тоест, тук и около София гледам, че ще има доста. Около София е незначително количество до 2-3 мм, тоест това означава 2-3 см сняг. При ветровитото време няма да се образува съществена снежна покривка, няма да става за снежни човеци и снежни топки чак пък. Така, но че, в планините вече ще започне да става обаче, за да е хлъзгаво ски. Да, вече на Черни връх снежната покривка е над 50 см. В Банско значителна снежна покривка имаше през предишните дни. Сега с тази обстановка не знаю до каква надморска височина точно е валял сняг. Снежанка Пампорово как е? Не беше голяма снежната покривка, а и сега мисля, че през първите дни от обстановката температурите бяха такива, че в Пампорово по-скоро е валяло дъжд, отколкото сняг. Имаше репортажи от стойките, сравнително близо до Пампорово, така че мисля, че там валежите са били повече от дъжд в ниската част. За Снежанка едва ли съществена снежна покривка. Да се надяваме, че до края на месеца ще има добра снежна покривка. Най-напред на Банско и на Боровец. Да. За съжаление, Витоша не можем да я използваме толкова много. Най-студеният ден, най-студената сутрин през тази седмица, за сега се очертава да е неделната сутрин, с отрицателни температури в цялата страна. В Североизточна България между минус 8 и минус 4 градуса, в западната част от Дунавската равнина между минус 4 и 0 тук, в София под минус 5 градуса, вероятно минимална температура. През другите сутрини ще имаме близки до нулата температури, не толкова сурова зима, да речем за сега, но в неделната сутрин по-студено време. И така накрая да обобщим, извадих една графика за развитието на нещата в неделино, тъй като е една от критичните точки, валежи днес, утре, все още с значителни количества, понижение постепенно на температурите,
следващите дни, от сряда нататъка, незначителни количества на валежите, т.е. днес и утре, надявам се да издържат. Температурите чувствително по-ниски. Да. Добре, благодаря ви много. Вижте какво още сме ви приготвили в предаването и отваряме веднага след това темата за изминалата вече олимпиада по математика за седмокласници. Грешена ли беше задачата по математика на олимпиадата за 7-ми клас? Наживо от Варна. Защо животновът разля млякото от фермата си пред енергото? Преди клетвата на новото правителство. За очакванията към следващата власт. Анализът на социолозите Стефан Георгиев и Анастас Стефанов и политологът Любомир Стефанов. Как ще продължи диалогът с Република Северна Македония? Коментар на специалния представител на македонското правителство за България Владо Пучковски и журналистът Коста Филипов. Родители твърдят в социалните мрежи, че има грешка в една от задачите на Олимпиадата по математика за 7-ми клас. Според постовете им в една от задачите първоначално било зададено 7 на 112 степен, а в последствие е поправено на 7 на 132 степен. Твърди се още, че децата са уведомени за грешката 2 часа след началото на Олимпиадата, така казвам доброто на Мария Георгиева, която е главен инспектор в регионалното управление по образованието София и председател на комисията за олимпиадите. Имаме връзка и по телефона с една от майките, които съобщиха за грешката, именно Мария Христова. Предлагам първо да отидем към госпожа Христова, за да разберем каква точно е грешката и в коя от задачите, които децата са решавали. Здравейте! Първото нещо, което искам да обясня, може би, на зрителите, които нямат седмокласници, те не са в течение на всичко това, но тази олимпиада и по-скоро следващия и кръг са изключително важни за децата, които искат да кандидатстват след 7-ми клас в някои от училищата, където резултатите от тази олимпиада се взимат под внимание, като НПМГ, например. Затова за нас, родителите на седмокласниците, е изключително важно представянето на децата точно на тази олимпиада. Сега с някакво смущение разбрах, че има такъв проблем от други майки на деца на седмокласници. Става дума за задача номер 2, която дава 7 точки. И другите задачи, които са първа и трета, дават също количество точки или общо 21 точки получават децата, ако правилно решат всички задачи на този първи кръг на олимпиадата. Това би им помогнало да се достигна до следващия кръг на олимпиадата. Нали, малко като родител по лъжки обяснявам. Сега в една от задачите, задача номер 2, трябва да се намери неизвестното хикс. И там, така, доколкото аз знам, имам информация от други родители, на втория час на олимпиадата в някои от училищата е сменена степента на една от цифрите, може би така трябва да го обясня. 7 на 112 е здраскано и е станало 7 на 122 степен. Това категорично ще промени отговорите, които децата ще дадат в задача номер 2, което крие нашите опасения, че другите училища, до които не е стигнала тази информация, каквото е училището на моята дъщеря, например, там децата ще получат съвсем друг отговор. Нашите притеснения... Това искам да ви попитам, тъй като и аз четох част от постовете са, че на втория час точно така е променено от 7 на 112 на 7 на 132. Сега може би някои от постовете не са и най-точни, вие казвате 122. Но при вас случая... 132, да, може би, да. При вас случая е този, че децата не са уведомени и тази корекция на задачата не е направена, така ли? Точно така, в училището, в което е моето дете, всъщност, те не са уведомени, няма такава корекция и те са получили някакъв доста по-сложен отговор. Нашата...
Да, според вас, вие казахте вече защо е важна Олимпиадата в 7-ми клас, защото тя се зачита за кандидатстване в НПМГ и други гимназии. Но тази грешка как би могла да се отрази според вас, разбира се, на оценката на децата? В много от случаите математиците, защото математиката все пак е една доста точна наука, гледат крайния резултат. Това подословие е свързано с другите две подословия. И наистина разбирате, че ако нямат добро желание и не проследят логичното разсъждение, което имат децата, няма да се зачете цялата тази задача, която носи 7 точки. И в най-добрия случай, ако другите две задачи, така да кажем, са верни на децата, те могат да съберат общо 14 точки. Което би било несправедливо, ако причината наистина е една промяна, направена в движение. Защото, разбирам, може да се случват технически грешки в живота доста често, сме поставени в подобни ситуации да отстраняваме една или друга грешка, но това в дадената ситуация би ощетило деца, които са изправени пред изпити, матури и какво ли още не. За тях е доста напрегнато това, което те живяха и с електронното дистанционно обучение. По-лошото е, че би ги обесърчило, защото като виждат такива несправедливости в тези по-ранни години, това, разбира се, им действа и демобилизиращо. Благодаря ви много за това, което споделихте. Ние продължаваме в студиото пък с госпожа Георгиева. Сега защо има тази грешка в задачата? И наистина ли е грешка или родителите изпадат за пореден път в заблуждение, защото в общи линии все такива отговори получаваме, да, че родителите са се заблудили. Не, в случая наистина има допусната техническа грешка при изписването на една от цифрите, за което са уведомени своевременно училищата, в резултат на което задачата е коригирана, но нека родителите да са спокойни. Всички резултати на учениците, дори тези, до които според майката не е достигнала информацията, резултатите ще бъдат зачетени и децата ще получат съответния брой точки, естествено при вярно решена задача. Сега, проблемът обаче е следния. Защо част от училищата са уведомени, а част не са уведомени? Или защо част от училищата, ако вие сте ги уведомили, не са уведомили учениците, за да се коригират? Своевременно са уведомени от регионално управление на образованието всички училища. Задачата е коригирана. Ще бъдат зачетени отговорите на учениците и те ще си получат точки. Добре, за да продължат участието си в областния кръг. Т.е. там, където не е направена корекция, ще бъде за това, което са решили учениците при правилно решение. За да не бъдат ощетени те. На какво се дължи това, че относително често ставаме свидетели на подобен тип технически грешки по време на подобни олимпиади, тестове, изпити? Да, всички сме хора. Съответно, всеки е възможно да допусне грешка. Грешката е своевременно коригирана и това по никакъв начин няма да се отрази на резултатите на учениците. Мога да успокоя родителите, че те няма да бъдат ощетени. А какъв е обаче предварителният контрол на тези задачи, за да се избегне максимално риска от допускане на дори печатни грешки? Защото, нали разбирате, проблемът е как се отразява това на децата. Да, защото като видиш ние големи разплакани очи да ти кажат: мамо, тате, грешката не е моя, ама... Децата няма защо да са разплакани, тъй като още не са излезли резултатите от оценяването, нали, на задачите от Олимпиадата и няма причина за притеснение нито от децата, нито от родителите. Да, но чисто психологически те се прибират вкъщи с присвити стомахчета, притеснени, че не са се справили и живяват го тежко. Това е чисто
психологически го изживяват, да, много тежко. Да, съгласна съм, но съобразно регламента за Олимпиадата по математика, за общинския кръг, за всеки от класовете, 4, 5, 6 и 7, задача първа и задача втора са от общообразователната подготовка, задача трета е от допълнителната подготовка, което, нали, все пак е за ученици с изявени способности по математика. Нали. Те също са се справили, тези деца, и ние ще зачетем техните решения. Те ще си получат съответния брой точки и ще могат да вземат участие в следващия областен кръг. Добре, благодаря ви много. Да се надяваме, че по-рядко ще има подобни ситуации, да, в които по този начин ще стресираме излишно децата с такъв тип грешки. От друга страна, хубаво е да се учат, че всеки греши, допуска грешки, всеки, да, допуска грешка, разбира се. Ние продължаваме към Варна, където фермер от варненското село Доброглед протестира по нестандартен начин срещу високите цени на тока. Той изсипа 3 каси с вкиснало мляко в сградата на енергодружеството във Варна. Каква е причината мъжът да реагира по този начин? Сега ще научим от Петър Дойкински, който е при фермера. Добро утро, Петре. Защо този човек протестира наистина по този начин? Защо му се развалила тази продукция, за да я изсипе пред енергодружеството? Добро утро! Причината фермера да реагира по този начин е последната сметка, която е получил за ток. Тя е около 2800 лева, като средно, забележете, преди увеличението на цените на тока, той е получавал сметки за около, които не са надвишавали, 1500 лева. Това е почти двойно повече след увеличението на цената на тока за бизнеса. И провокира, разбира се, тази реакция от страна на Даниил Николов, който е тук при мен. Добро утро, господин Николов! Добро утро на вас и на зрителите на Българска национална телевизия. Кажете ни, защо се случи така, че реагирахте по този начин? Всички видяхме клипчето, при което изсипахте 3 каси вкиснало мляко от вашата продукция в един от офисите на енергодружеството. Ами, в резултат на тия месеци, през които тока постоянно се увеличава, натрупа се напрежение, натрупа се безсилие, мога да кажа. Трудно се справяме с ситуацията и след като ме изключиха предния ден, аз платих, забави се включването 24 часа и ми прикипя, и спонтанна реакция беше това. Как успяхте да съберете средствата, за да заплатите дължимата сума? Ами, собствени средства, малко тук от там, някой друг приятел, също трябваше да се реагира спешно. И бяхме погасили една част от фактурата. Имахме уговорка с господата да платим на 3 вноски. След като бяхме внесли първата вноска, 1000 лева. Няколко дена след това те ни спряха тока, без да ни предупредят. Добре, тук е момента да уточним, че ние потърсихме становището и на енергодружеството в Варна. Ето какво ни отговориха те официално. До 30 октомври 2021 година собственикът на фермата в село Доброглед не е клиент на Енергопро. Прекъсването на електрозахранването на обекта от страна на електроразпределение Север е извършено по искане на Синергон Енерджи ЕООД в качеството му на предходен доставчик на клиента. Причината за искането за прекъсване е неиздължена сметка за електроенергия. Тук ще уточня за нашите зрители, че Синергон Енерджи е активен участник на свободния пазар за доставка на електроенергия. Считано от 1 ноември тази година, собственикът на фермата в село Доброглед се снабдява с електроенергия от Енергопро продажби. От Енергопро уточняват още, че крайната цена на електроенергията за небитовите потребители не се определя от енергоразпределителните дружества. Господин Николов, бяхте ли уведомен преди да бъде прекъснато електрозахранването тук в обекта? Не, не. Нито по имейл, нито по телефон.
Изненада беше за нас в 10 часа сутринта, когато сме заредили млеката да, за преработка. Ни спряха тока и до вечерта всичкото се развали. И прясното, и което беше за преработка. Какви са щетите за вашата ферма? Успяхте ли вече да ги опишете? Ами, аз не съм ги описал. Щетите, изхвърляхме си млякото и това е. Няколко стотин литра мляко. Тези трудни времена, изобщо как ще оцелеете? Все повече оставаме, решителността ни намалява, трудностите се увеличават. Ако не се вземат мерки с това повишаване на цената на електроенергията, тя е непосилна. Не само в моя бранш, но като във всички, в цялата индустрия, цялата икономика, производствата страдат и ще има масови фалити на дребни, средни, може би и на големите индустриалци. Това е много притеснително, което казвате. Има ли ваши колеги тук в региона, които са с подобни проблеми? Всички са с подобни проблеми. Специално в животновътството се ликвидират масово млечни ферми, говедовъдни. Цели стада с овце се продават, свиневъдите. Една голяма част от тях спряха да заплождат, спряха развъдна дейност, което предвещава свиване на производство и ликвидация. Няма как да се устиска на тези цени на тока и в частност и на фуражите, които също 70-80% се повишиха. Каква продукция произвеждате? Млечни продукти, знаем, но нещо друго? Фермата ни е малка семейна ферма. Отглеждаме 30 крави за млечни крави, 250 овце, 50 кози. Някой друга месодайна крава още към 20. Това са ни животните. Имаме малка мандра към фермата, която преработва само нашето мляко. Искам да подчертая, че пролетно време, когато доим и овце, и кози, млякото е 3 пъти повече, а тока беше 1300-400 лева. В момента работим само крае мляко около 300 литра на ден и положението, ако трябваше да млякото да бъде както пролетта, може би тока, не знам, че ще бъде 6000 лева. Добре, благодаря ви за този разговор. Показахме ви пореден случай, при който бизнесът страда заради увеличените цени на електроенергия. Заради очакващата се тежка зима, експертите прогнозират доста фалити на производители в цялата страна. Дано тези прогнози да не се сбъднат. Благодаря ти на Петър Дойкински. Очевидно и доставчиците на електроенергия трябва да бъдат малко така по-мобилни в отношенията си с своите потребители в тази ситуация. Сега останете с новините в 9 и Румен Йовчев. Веднага след това в студиото ще анализираме предстоящото заседание на Народното събрание и предложението за нов редовен кабинет. Добро утро, вие сте с деня започва на 13 декември. В 13 часа днес на извънредно заседание Народното събрание ще гласува предложението за 99-то правителство на България. Кандидат за 56-тия премиер е лидерът на Продължаваме промяната Кирил Петков, а зад кабинета застава коалиция от 4 формации, спечелила изборите. Продължаваме промяната, БСП и Има такъв народ и Демократична България. Ако кабинетът получи подкрепа от депутатите, той ще поеме властта след общо 215 дни управление на две последователни служебни правителства. Добро утро на Любомир Стефанов, Стефан Георгиев и Анастас Стефанов. Добре дошли. Здравейте. 99-то правителство, 56-ти премиер. Това е броенето от 1878 година насам. Все пак да кажем.
Какъв знак обаче видяхте в това, че веднага след като получи мандата, Кирил Петков предложи структура и състав на правителство? Обикновено сме свикнали веднага да вършат неизпълнен мандат, но не веднага да предложат кабинет. И плюс безкрайност за ново начало, нали, защото ние обичаме така в последните няколко десетилетия. Какъв знак? Тонът, който беше наложен още в предизборната кампания, даваше знак за следното, че малко или много ще имаме възможност, много по-голяма възможност за съставяне на кабинет. Този колаборативен тон беше наложен най-вече от Продължаваме промяната. От друга страна, политическите партии, най-вече партиите, които се институционализираха от протестите от 2020 година, претърпяха крах в опитите си през 45-то и 46-то народно събрание да съставят кабинет. И това малко или много доведе до тази ситуация, в която се намираме в момента. От тази гледна точка, този колаборативен тон от една страна ни изглежда както на всички ни по някакъв начин такъв е психофона, както адекватен, така и задължителен. Състоянието на самата партийна система, на самите политически партии също е много показателен, защото зад тази четворна коалиция седат 1 350 000 избиратели. Преди години ние обикновено анализирахме първата политическа сила с толкова абсолютен брой гласове. Така че... Даже и с повече сме имали. Тази ситуация е единствената възможна в момента, струва ми се. А кои са изненадите в персоналния състав на кабинета, според вас? Според мен, изненади като че ли няма, имената ги чухме. Прави ми впечатление, мисля, че не само на колегите също, така наречената президентска квота. Тя някак си се набива на очи. И хора с стаж, както вие казахте, последните две правителства служебни 271 ден, или 5 ли ги сметнахме, не знам, директно приемат властта, т.е. някак си не я сдават, а я продължават. И че Продължаваме промяната, някак си удачно се намества като че ли слоган тук. Но за мен е казусът с госпожа Нинова интересен, тъй като знам, че тя е в оставка. И ако вземе, че Конгресът е гласувал оставката, ще разберем този пост персонално към нея, като икономически експерт ли е бил отправен, както беше заявката, между другото, или като лидер на БСП. Той, Конгресът трябва да констатира нейната оставка и там да се отиде на избор. Въпросът е дали тя ще се кандидатира и ако се кандидатира, дали ще бъде избрана. Аз бих продължил тази мисъл, тъй като цяло ситуацията с БСП и участието на Социалистическата партия в този кабинет е доста интересна, тъй като като изключим социалната политика, всъщност останалите ресори, които поема левицата, са, меко казвам, нетипични за левицата. Но ми се иска да продължа и мисълта на Наско Стефанов. Продължаваме промяната се превърнаха в катализатор на нещо, което всички очакваха. Само при няколко месеца ние всъщност виждахме криза след криза и очаквахме, че още една се задава и че още едни пресрочни избори ще се зададат в началото на годината. От тази гледна точка скоростта, с която действаха всички, включително и БСП, и Демократична България, и Има такъв народ, е разбираема, логична и най-нормалното нещо, което трябваше да се случи с оглед на обществените и здравните кризи, които битуват в момента в страната. Но това като че ли е една от малкото добри новини на този етап, защото ние наблюдавахме два паралелни процеса. Един беше преговорния пред телевизионните камери, които се излъчваха през цялото време, по ресори. Обаче очевидно имаше един друг преговорен процес, който беше за разпределението на мандати на власт. И за написването на цялата програма. Тази програма, като че ли това, което видяхме като приложение от 1 до 18, всъщност беше като компилация от всичко, което беше изказано пред телевизионните камери. Това е много важно да бъде казано, защото това са 108 страници, конкретни предложения за политики, които сега ще видим как ще се реализират, защото някои от тях дори включително си противоречат. Но в същото време, другите преговори, преговорите за интереси, всъщност се случваха по отношение на разпределение на мандати, какви седалки, къде, в кои ведомства. И сега следващото, което ще наблюдаваме, което според мен е още по-интересно, е всъщност разпределението на експертите по първи и втори ешелон, замминистри, държавни агенции, изпълнителни агенции, защото няма смисъл да коментираме, тук съм съгласен, ние видяхме кои са предложенията за министри. Те са ясни. Въпросът е кои ще бъдат вече замминистри, кои ще бъдат тези, които всъщност ще управляват реалната политика на оперативно ежедневно ниво, тъй като заявката за нулева корупция е много интересна, но тя като заявка звучи много лускаво и много приятно.
Видим как ще се реализира обаче. И сме я чували в последните 30 години не един път. Сега, от това, което обаче тук очертахте, аз виждам няколко пласта, които си струва да анализираме. Първият, който е с участието на министри от служебния кабинет. Всъщност, колко основателни са твърденията, че коалицията не е четворна, а е петорна, заради така влизането на много служебни министри, които очевидно се ползват пък с доверието на президента? На базово равнище е много лесно това нещо да бъде възприето. И има основания за това, най-малкото защото, нали, основни кадри от служебния кабинет, основни кадри от първия служебен кабинет, в момента са лидери на първата политическа сила. Но следва да си даваме сметка за следното, а именно, че в политическата ни система има закодиран конфликт между властите. И това до някъде е добре, защото това е така наречен check and balance по принцип, който са имали предвид, когато са правили Конституцията. Тоест, не следва да очакваме в по-дългосрочен план безконфликтно политическо поведение, безконфликтен политически процес между изпълнителната власт и президентската институция. Трябва да гледаме историята, да си спомняме Филип Димитров, Желю Желев, Петър Стоянов, Иван Костов, Георги Първанов, Сергей Станишев, Росен Плевнелиев, включително и Плевнелиев Борисов. Така че от тази гледна точка към момента изглежда по този начин, но струва ми се, тепърво ще трябва да видим новата власт, каква собствена флора и фауна ще развие, ако мога така да се израза, какъв собствен политически имидж ще изгради. Защото тя ще заживее със себе си и ще започне да конструира образ, който ще е много различен и то само след няколко месеца от това, което ние в момента наблюдаваме. Съм съгласен. Аз не виждам някаква, кой знае каква изненада. Сега критиците на тази власт биха казали, ето това е дългата ръка на Радев. Привържениците биха казали, това е приемственост. По някакъв начин. Сега, ако трябва да се връщаме назад, трябва да стигнем до... Да, но трябва да стигнем... Ако трябва да се връщаме назад, ще стигнем до кабинета на Марин Райков преди няколко години, където всъщност имаме знакови лица, които в момента ще присъстват в тази власт. Така че аз не мисля, че тук можем да търсим някакво нещо скрито, най-малкото, защото и самия Кирил Петков и Асен Василев, знаковите лица на Продължаваме промяната, всъщност бяха и в състава на първия служебен кабинет тази година. Така че тук изненади няма. Въпросът е какво ще се случва от тук нататък, защото за мен по-централният въпрос е не е дали президента Радев има дълга ръка в състава на този кабинет, а по какъв начин е изградена структурата и философията през тези двустранни споразумения в функционирането на това правителство. Защото говорим за двустранни споразумения, които очевидно имат за замисъл някаква гъвкавост. Тоест, двустранно споразумение между Продължаваме промяната и БСП, друго между Продължаваме промяната и Демократична България. И тук залога е каква е тази гъвкавост, защото ако погледнем към преговорите и споразумението, ще стигнем до извода, че като че ли заявката е за пълен мандат. Много политики, много обещания, дълъг списък. Обаче, ако погледнем тези двустранни споразумения, може би трябва да се зададем критичния въпрос. Защо по този начин се конструира философията на кабинета? Какво цели? Аз имам отговор на този въпрос. Според мен, именно поради това, че дългата история, както започнаха колегите да разказват, с намеса на президента, с приемството на служебния кабинет, с възможността да се правят или не правят някакви неща. Двустранните споразумения бяха единственият начин да се реализира тая коалиция. Ако бяха седнали всички една маса, вие по снимките ще го видите. Те нямат нито една обща снимка, където да стоят на един документ с 5 писалки или 4 писалки. Не тази снимка. Тази снимка на лидерите, които вие казахте самото начало, че сглобяват коалицията. Те нямат нито една обща снимка, на която се подписали. Като в Германия видяхте процедурата как беше. Извъртяха се всички пред камерите, за да ги видят, че те застат там с лицата си с подписите. Което показва, че първо започва това дебнене да се хванат. Вижте, 18 консултативни съвета ще има към всяко едно министерство. Което е меко казано намек, че ние, както и колегите казват, написали сме 108 страници. Вътре има прекрасни неща. Някои от тях, меко казано, не би трябвало да са в една хартия сложени заедно. И тези 18 съвета сега какво ще правят? Ще четат делата на министъра всеки ден, ще му играят втори политически кабинет, трети ешелон, ще докладват някому други готови. Виждате, че центъра на властта не е точно там, където би трябвало да бъде. И да, нормално да се питаме президента ще ли е пета колона. Аз бих казал не. Ако заявката бъде изпълнена, т.е. парламентаризма да си върши работа в България, да бъде не само под табела парламентарна република, президента, колкото и да му се иска в един момент, няма да може да си общува с 18 министри, хипотетично казано, или с министър-председателя им, а зад него или пред него като стена застават тези депутати, които днес ще гласуват правителството. А това вече е процес, който първо
не е правилно той да бъде управляван, тъй като президентът не е петия ъгъл на четвъртия ъгъл на триъгълната власт и няма как да се намесва. И второ, законодателната програма на парламента слуша всички. Президентът, така не че по конституция може да се намесва, знаете, връща закони, гласуват се вето и така нататък. Но в крайна сметка парламентът е място, където се правят тия неща. Сега нека погледнем към рисковете и ви предлагам да разделим рисковете на две части. Едните да аз си ги представям като чисто политически рискове, а другите като чисто оперативни рискове. И да тръгнем от политическите. Какви са политическите рискове в този четворен формат, където виждаме две млади нови формирования, каквито са Продължаваме промяната и Има такъв народ, БСП със своите вътрешни противоречия и решаването на лидерския проблем и Демократична България, където също се забелязва, че вътрешно коалиционно между отделните формации вратата скърца, така да се каже. И това на какви политически рискове поставя тази четворна конструкция? Най-очевидният политически риск е изкарването на пълен мандат. Това е просто очевидно. Ние само за 8 месеца видяхме, че формацията Има такъв народ може да бъде както много тиха, така и много шумна. Както много предсказуема, така и адски непредсказуема. Това на първо място. Виждаме, че и Демократична България е в доста слаба кондиция, най-малкото имиджово електорално през последните месеци. Виждаме, че БСП е в ако кажем, че е в криза, то даже ще прозвучи смешно. Комплимент. Те са просто в непрестанна криза. Нино е в оставка. Не знам какво се задава с този конгрес януари месец. Рискът е изкарването на пълния мандат. Вторият риск, който между другото паралелно се случва, е как се управляват тези кризи, които ни заобикалят. Защото обърнете внимание на... Оперативните рискове. Но обърнете внимание на приоритетите, които бяха изказани от Кирил Петков, а именно като изключим, като добавим нулева толерантност към корупцията, имаме справяне с здравната криза, първи приоритет. Втори приоритет битови сметки за електроенергия. Въобще цените на тока и цените на тока, но знаем, че новите сметки виждат от 1 януари. И реформа и борба с проблемите в съдебната система. Сега, най-малкото по отношение на COVID-кризата, ние вече видяхме, че имаме едно много противоречиво поведение на новото Народно събрание по отношение на гласуването на зелени сертификати за влизане или за невлизане в самата сграда на законодателната власт. Още първа седмица, вече първо противоречие. От тук нататък не знам точно какво ще се случва, защото ако тези кризи продължат да се лавинообразно да се развиват, заедно с много разнопорядковата конфигурация във властта, може да се окаже така, че тази власт може би няма да инициали да изкара пълен мандат. И ако се върнем отново само за секунда към тези споразумения, може би това е и ключа към друг отговор от друг порядък. Защо са точно тези двустранни споразумения, защо не е споразумение към всички или между всички формации, а именно търсене на някакви възможности за гъвкавост, така, защото ако едните се разсърдят на другите и решат да се врътнат, да се търсят някакви други варианти и нови конфигурации във властта. Добре, но в каква ситуация, понеже вие вече намесихте и чисто оперативните рискове, един от непосредствените, който е създата след две седмици, е цените на ток. Ако в този период времето не стигне да се реши този проблем, какъв е риска вече пред правителството веднага след нова година, когато цените на ток растат? Виждаме предприемачи, които са на ръба на фалита, дори вече от страната на фалита, и нещата не изглеждат по начина, по който хората очакват да изглеждат. Според мен основният политически риск, поне на публично равнище, е следният, че в момента има някаква екзалтация като очаквания и прочее, а те първо предстои да се правят непопулярни решения. И тук именно е закодиран конфликта. Това правителство, ако трябва да върши работа, то трябва да върши работа предимно с непопулярни мерки. Защото всичко друго ще е по-скоро закърпване на положението и отлагане на проблемите. Или повече от добре познатото. И другото, което е, това означава, че малко или много ще бъде потърсена сметка в идните месеци, да кажем, може би в средносрочен план, да кажем след 6 месеца, след година и така нататък, защо тези кризи не са решени или защо са отложени. Тоест, правителството малко или много е в една амбивалентна позиция,
И от тази гледна точка ще е много интересно да видим точно как тези противоречиви моменти, които са изпъкнали още в преговорния процес, ще бъдат менажирани. Защото коалицията ще е изключително трудно да излучва интегритет. Най-малкото, защото вече от политически заявки ще трябва да минем към боравен с политически интереси. Всеки един от тези ресори ще има политически интерес. Политически интерес минава през санкция за едно съсловие и бонифициране на друго съсловие. И това нещо ще трябва да бъде менажирано по изключително тънък и така и комплексен начин. Втория риск – здравната криза. Ако в февруари станем свидетели на нова по-мощна вълна, която дори наложи сериозни ограничения, повече от тези, които свикнахме последните месеци? Не, ако. Най-вероятно ще. Знаете, че в Европа нещата стават с едно темпо при нас, друго просто поради спецификата на социума, който е там. А така че трябва да се мисли напред. Искам да видим тези кризи как се адресират със стратегическото мислене, което обвиняхме всички от тук, че ли са като план-програма. И за мен ще е показателно това как започва, въпреки че сигналите не са надеждащи, както и вие казахте, разбрахме, че депутатите са богоизбрани, безсмъртни, за тях правилата държавата не важат, което е, меко казано, цинично в очите на българските граждани, статистиката с починалите. Това не мисля, че само за мен, за всеки здравомислещ човек е обидно. От друга страна, какъв пример дават? И като дойде тази вълна, защото вече не кога и дали, а кога точно ще дойде, те пак ли ще правят същите неща? Как ще ни вдъхновяват нас, българските граждани? Господин Петков каза към един от тези приоритети, които колегата посочи, ускоряване на вакцинацията. Какъв пример даваме в парламента, така ли ще ускоряваме вакцинацията, като казваме, че това всъщност голяма работа. Какво пък толкова всеки сам си преценя, нали така беше? И тази криза, както и енергийната криза, обаче, не могат да бъдат управлявани на парче. Съм съгласен с колегите, защото бюджетът е този, който ще даде рамката. Там трябва да бъдат заложени тези пари, а не всяка седмица да бъдат теглени 500 милиона или да бъдат отклоняни пари от тук, от там. Защото мерките, както и вие казахте, репортажите ви показаха, меко казано, закъсняват. Тия хора нямат връщане, някои от тях няма да могат да бъдат спасени, тъй като просто ще бъдат фалирали, а нямаме закон, примерно, за индивидуалния фалит в България. Мерки, които можеха да предотвратят тази криза да не избухне толкова широк. И това, което трябва да направи правителството, да не се хвърля като пожарникар. Да гаси тези отделни моменти. Защото залитнали в една посока ще стреля макрорамката. А кризата е така, че трябва да бъде всеобхватно решаване. И законът за бюджета е този, който трябва да погаси в някаква степен, тъй като то не е панацея и бюджета не е магическа пръчка в крайна сметка. Та, между другото, интересна метафора употреби, да се хвърля като пожарникар, защото ние вече 12 години наблюдавахме на такова поведение. Доколко риска е да гледаме повече от същото? Ами, реален е риска, понеже ние започваме доста критично, очевидно, нали, няма тази еуфория, за която Наско говори, очевидно не строи в това студио в момента, да. Има, може би, все пак се струва да отбележим нещо позитивно, а именно по какъв начин ще се реализират политиките, свързани с плана за възстановяване. Сега, защото ние до сега наблюдавахме една философия. Колко те са взети предвид при коалиционните преговори? Да, защото пък и това не го наблюдавахме. Защото до сега бяхме свикнали да слушаме едно ключово словосъчетание. То беше освояване на еврофондове, освояване на средства, освояване на пари и така нататък. В момента, и ако слушаме служебния вицепремьер Пеканов, преговорите продължават. Той го каза във вашата телевизия в петък в Панорама. Въпросът е как тази нова власт ще продължи преговорите. И какво ще успее да реализира накрая? Защото ние сме в този ключов момент за обиколение от кризите, за които говорим, така защото този план да обслужва тези, които са най-нуждаещи, тези, които са в непривилегирована позиция спрямо COVID-кризата и последвалата икономическа и финансова криза. Така че не става въпрос за усвояване на средства, става въпрос за конкретни целенасочени политики, секторни политики и за това начинът, по който ще се случат преговорите, как ще бъдат завършени тези преговори за плана и какво ще последва е ключово по отношение на кабинета и управляването на кризите, за които говорим. Ако първите 100 дни минат гладко, това ще бъде ли така по-голям шанс да се изкара пълния мандат или няма този път първите 100 дни няма да бъдат онзи лакмус, който ще ни даде яснота за перспективата според вас? Според мен не. Плюс това аз съм здравословно скептичен, че ще минат гладко. Най-малкото, защото оставете, че конструкцията е сложна за четирите политически сили. Просто този кабинет застъпва в политическа зима. Политическата зима по принцип е най-големия враг на всяко едно правителство. Независимо колко добро и с какъв кредит на доверие стъпва то.
Тази политическа зима е малко или много по-особена. Най-малкото заради всички кризи, които изброиха и колегите. Така че латносът по-скоро ще е какъв интегритет ще успява да излъчва коалицията през цялото време, докато управлява. За мен по-скоро е важно тези 100 дни, ако ще е на чисто символно ниво, да не минат спокойно и да не минат щастливо. Тъй като инерцията, която ще се натрупа, ще им позволи да видят хоризонт. Дали ще бъде 3 месеца и половина, 6 месеца, една година, 4, зависи от това как ще подходят точно тези важни неща, които всички в България в една или друга степен очакват. Някои плахо, други с надежда, трети здравословно скептично, каквито сме и ние тук. Ако правителството успее да подкара тези неща от сферата на затихалната предизборна кампания, на политическите обещания, на пожелателното мислене и надскочи очевидно заложените капани в двустранните предизборни споразумения, които могат да бъдат гледани именно като сваляне на напрежение чрез резервни връзки, електрически бушони и така нататък, или през застраховане от липса на конфликти, операционализирането на тези политики, за които говорим ние, ще ни покаже правителството, ще го бъде или няма да го бъде. Защото иначе, влизайки в комфорта на 100 дни, да прави такива малки движения, само за да има комфорт въобще, а не за да върши работа, ще бъде първо директно противоборство и противоречие с това, което ни е обещано. Както и вие няколко пъти казвате, повече от същото може да видим. Реалността, за съжаление, не предполагаща към мисли в обратна посока. Но заявката ще я видим буквално от законодателните промени и програма, която ще внесат в Народното събрание, буквално от утре, тъй като днес ще имаме в Министерски съвет, и начина по който ще се структурират парламентарните комисии, работата, която ще започнат, както и Министерски съвет, колко бързо ще си влезе в функциите, тъй като да назначиш министра, да, някои от тях имат приемственост, те знаят как става тази работа. Други обаче те първо предстоят да видят колко е неудобен министерския стол и отговорността с подписа всеки ден какво означава. А това всъщност са фактическите всекидневни измерители на този процес. И още един допълнителен фактор, който ми струва до някъде ключов, е факта, че има 20 министерства, има преструктуриране на администрация. Това си една мини административна реформа в държавното управление. Изцяло нови министерства, част от тях трябва да успеем да осмислим точно какво означава. Имаме от една страна имаме иновации и растеж. Трябва да го разбира за себе си. Да. Иновации и растеж, в същото време имаме икономика и индустрия. После имаме. В този смисъл, сега ще трябва, защото заявката беше за преструктуриране, но не и за увеличаване на администрацията. Сега те първо ще видим точно какво означава това следващите седмици и месеци. И в същото време, всъщност, 100 дни ще бъдат добър лакмус, защото вече имаме заявки за интервенция върху КПКОМПИ. Ще видим дали тя ще се реализира. За която няма нужда от конституционни промени, има нужда от мнозинство в парламента. Да, ще видим какво се случва с вакцинацията и кампанията, какво точно ще прави, защото Петков каза, сега ще доведат ни специалисти, това пиар ли, рекламни клипове ли, какво ще бъдат, нали, за да може да се увеличат, да се увеличи темпа на вакцинация, защото това наистина е ключов въпрос и аз няма да спра да го повтарям. Смятам, че покрай политическата криза през 2021 година, целият политически елит съвкупно всъщност носи отговорност за общественото здраве в тази държава. Абсолютно. Съвкупно всички политически партии, целият елит. Така че наистина ще видим, 100 дни ще бъдат лакмус поради тези вече дадени заявки. Тоест, ние заявки имаме направени, ще видим те дали ще бъдат реализирани. Тоест, нямате първа да бъдат. Върви към тяхната реализация. Да, нямате нищо първа не става с вълшебна пръчка. Много ви благодаря. Аз само да напомня за зрителите, че от 12:30 започва нашето специално студио. В парламента ще бъде Надя Обретенова. Репортерите на новините ще бъдат на най-горещите места и ще събират най-горещите коментари и реакции за вас, така че очаквайте ни по-късно отново, за да видите наживо гласуването и евентуалното полагане на клетва и стъпване в власт на 99-то правителство на България. Знаете, в петък вечерта голям пожар изпепели апартамент в жилищен блок в Благоевград. В огнената стихия загинаха 3 души, 27 бяха евакуирани, десетки семейства вече 4 дни живеят при роднини и приятели. Станислава Христова следи пожара още от петък. Както се казва, живее със съдбите на тези хора. Каква е ситуацията тази сутрин при теб, Станислава, в този блок? Ще вижда ли се вече кога хората ще могат да се върнат по домовете си?
Здравейте, ами не, все още хората не знаят кога ще могат да се върнат и отново да живеят в домовете си. Още от събота те започнаха да идват, да изнасят от апартаментите си дрехи и други продукти от първа необходимост, които са им нужни. Всички са настанени при близки и роднини. Тази сутрин ние разговаряхме с мъж, който дойде да вземе от втория етаж, където апартамента му, някакви нужни работи, неща за работата му. Нека да чуем какво ни разказа той. Тук се пусне ток и вода. Поне до третия, до четвъртия или до петия етаж може да се живее горе-долу, да кажем. Сега вече проблемите са 7-8 етаж. Там са изгорели, повече очурено и така нататък. По принцип на отена надолу, живи, здрави, може да се нанесем до няколко дена. Ако пуснат вода и ток, по принцип. Вашия апартамент на кой етаж? Е, моя на втория, няма нищо по принцип. Няма проблеми с него. Проблема от петия и шестия нагоре, по принцип. Това е. От петък обаче не можете да си влезете в апартаментите и да нощувате? Малко, само и така. Излизаме и това. По принцип няма, като няма ток, няма вода, то не може да живееш, не може да се париш, не може да се къпиш, не можеш нищо. По принцип припознати се къпаме и така. Предстои обследване на блока, като по всяка вероятност електрическата инсталация и ВК инсталацията на седмия етаж и на осмия над него е унищожена заради огнените пламъци. Днес жители на блока ще се срещнат и с кмета на община Благоевград, от който да разберат как точно общината ще им помогне. Иначе вълна на съпричастност в социалните мрежи. Хора изразяват желание да помогнат на пострадалите от блока, настояват да бъде разкрита и дарителска сметка, по която да се превеждат пари. Вчера ние разговаряхме с жена, която има апартамент на осмия етаж. Тя каза, че не се нуждаят от никаква друга помощ, освен тази да им се помогне да се изчисти стълбището, което по думите и е в трагично състояние на 6, 7 и 8 етаж на блока. Това е от тук за сега. Много ти благодаря, Станислава. Очакваме да видим как ще бъдат решени проблемите на хората в този блок. Ние продължаваме. Коста Филипов вече е в студиото. Нова червена линия и нулеви резултати от 16-та поредна среща на съвместната българо-македонска комисия. Южните ни съседи са оспорили общите корени на българската и македонската азбука. Разговорите са започнали под сянката на случващото се в Република Северна Македония на 8 декември, когато представители на страната заявили, че Свети Климент е създал македонската духовност, писменост и книжовност. Добро утро казвам на Костадин Филипов, който е дългогодишен кореспондент на Българската национална телевизия в Скопие, който ние наричаме Коста Филипов. Затова той се явява с две самоличности. А по Вайбър пък имаме връзка с Владо Бучковски, който е бивш премиер на Република Северна Македония и специален представител на правителството от Скопие в София. Добро утро и на вас, господин Бучковски. Предлагам с вас да започнем разговора. Защо вместо напредък наблюдаваме, меко казано, неприемливи исторически трактовки, като тази за Свети Климент? Добро утро, Скопие. Се надавам дека времето пред нас много повеќе ќе го искористиме за соработка во другите сфери, бидејќи очигледно е дека во историската комисија има според мене сериозни проблеми во нивната работа. Така што очекувам дека и прашањето околу Свети Климент, кој го договорија уште пред повеќе од една година експертите во заедничката комисија од Македонија и Бугарија, ќе го види светлото на денот и ќе ги надвинеме вакви недоразбирања како што беа за време на празнувањето на денот на светиот Климент Охридски. Во същото време обаче гледам, че и атаките срещу вас медиите, във вашите медии са доста остри, включително и историци край Вардар ви атакуват и ви обвиняват в предателство едва ли не. На какво се дължи това? Ние трябва да бидеме свестни дека блокадата, која веќе функционира повеќе од една година, блокадата од страна на Бугарија, ги охрабри противниците на нашиот договор за имплементација на договор за пријателство и соработка. Јас ја бијам битката повеќе од 15 години со сите оние кои не сакаат ние да бидеме искрени пријатели, Бугарија да биде нашиот најверен сојузник на патот кон Европската унија, но ќе ги надминеме многу полесно сите овие работи, ако ја најдеме формулата како да се деблокираат
евроатлантските интеграции за Република Северна Македония. Мислам дека клучот ќе биде кај вашето ново правителство, клучот е и кај нас, онаму каде што застанавме во барањето решенија за така наречениот план 5+1, или точките 5+1, тоа што во изминатите 9 месеци го прави експертите од нашето Министерство за надворешни работи, вашето Министерство за надворешни работи, контактите помеѓу Османи и Стоев сега да продолжат на ниво Османи, новиот министр од ваша страна за надворешни работи. Верувам дека денеска ќе биде избрано вашето ново правителство и верувам дека и во нашите односи ќе има промени, дека ќе продолжиме во еден конструктивен дух да ги најдеме истинските решения. Аз тук искам да включа в разговора вече и Коста Филипов, който е наш колега и ваш добър приятел. И тук ми е интересно да чуя вашите гледни точки на един въпрос. Скопие, според вас, на какво се разчита? На добросъседството или на натиск към България от страна на европейски и отвъдокеански партньори? Добро утро! Поздрави към Владо Бучковски в Скопие. Той спомена преди малко, че преди много, 15-16 години, води тази битка за подобряване на отношенията между неговата държава и България. Между прочим, 2006 година, когато той беше премиер на Република Македония тогава, беше заявил, че македонските историци пречат на развитието на отношенията с България и не бива да се бъркат в тях. И това до голяма степен му струваше и това, че трябваше да подаде оставка като министър-председател и лидер на Социал-демократическия съюз на Република Северна Македония. Въпросът ви е, как да кажа, основан на това, което имаме сега в момента като реалност. От една страна имаме натиск на, да кажем, ключови фактори на международната общност към България да дигне ветото за Република Северна Македония и да започнат предприсъединителните преговори. От друга страна, ние пък от София чакаме се повече така изясняване на позицията на Република Северна Македония по тази формула, този пакет от предложения 5+1, за които и Владо Бучковски каза преди малко. Така се случи, че цялата стратегия на правителството на Зоран Заев през тази година беше насочена към това да завърши в България парламентарната криза, да се състави ново политическо правителство, а не да бъде ръководено от служебно, с което би могло да вземе вече легитимно решение за това какво ще правим от тук в отношенията между Скопие и между София. Но така се случи, че този процес в България се удължи. Трябваше да имахме един избор и 4 април, имахме 15 юли, имахме сега 14 ноември и в крайна сметка целият процес във времето нуждата от решение се разположи така, че е твърде близо до датата 14 декември утре или да кажем до тая датата, датите в тая седмица, която европейска седмица предстои, в която такова решение би могло да бъде взето. Така че това е един фактор, който според мен оказа блокиращо въздействие върху търсенето на конкретно решение. И най-вече оказа блокиращо въздействие и охлаждащо ентусиазма и патоса, който съществуваше в Скопие, че ето, България се формира ново правителство, натиска отвън ги принуждава да вземат такова решение и ветото пада. Но политическото време понякога изиграва лоши шеги, както и в случай, така че ние сме изправени пред един нов период на опознаване между политическите елити от двете страни. Не толкова, но просто пред представителите на изпълнителната власт в двете държави. При нас ситуацията е ясна. Преди малко тук тримата политолози говориха подробно на тая тема. Горе-долу сходна ситуация сега се оказва и Република Северна Македония.
от вчера Социал-демократическия съюз има нов лидер, Димитър Ковачевски, досегашен заместник министър на финансите, който най-вероятно ще бъде и новия премиер на Република Северна Македония. И това, това решение трябва да бъде взето, може би, до края на тази година. Заедно с него, вероятно, ще има нова композиция на правителството, което ръководеше Зоран Заев, но което заедно с него, с неговата оставка, и той излезе в оставка. Така че, ето вижте, още допълнителни фактори, които ни карат да мислим, че да не сме толкова оптимисти за бързо намиране на решение. Господин Бучковски, в Скопие според вас на какво разчитат? На външния натиск, който може да бъде упражнен по някакъв начин върху България, или залагат на активния диалог и търсенето на решение между София и Скопие? Според мен е дефинитивно пато до решение в директни, отворени, приятелски разговори. Никой повече не очекува да имаме допълнителна помощ од страна, затоа што се што требаше да каже меѓународната заедница пред се представниците на Европската Унија, но и представниците на Соединените Американски држави го кажа. Нивниот став е јасен да најдеме решение ние што побрзо, затоа што билатералниот спор помеѓу Скопје и Софија веќе добива регионални димензии. Очигледно е закочен процесот на проширување на Европската Унија и тоа според мене најголемата штета што ја направи Бугарија самата на себе. Од лидер кој го промовираше пред 3 години проширувањето како врвен приоритет, се доведе во позиција заради неизнаоѓањето на заеднички јазик со Скопје да го блокира не само нашиот пат кон Европската Унија, туку и патот на Албанија. Затоа мислам дека во овие околности час поскоро ќе се пристапи во конструктивен дух, како што вели вашиот мандатар Кирил Петков, да најдеме начин што побрзо да ги формираме работните групи и час поскоро да примениме дел од европските вредности во надминувањето на вакви слични проблеми. Само че как трябва да се търси разрешаването на споровете, защото очевидно България има една единна позиция, в която казва, че нищо за сметка на нашата история и идентичност. Ние тоа го респектираме. Ја респектираме и декларацијата што есента 2019 ја донесе парламентот на Република Бугарија. Но денеска почитувани сме 2021. За волја на вистината во последната година и покрај неуспехот во работата на историската комисија направевме сериозни чекори напред во градењето на меѓусебната доверба. Соработката помеѓу Бугарската национална телевизија и Македонската радиотелевизија, соработката помеѓу МИА и БТА, отварањето на клон на Великотрновскиот универзитет, на Универзитетот во Свети Николе, заедничката меѓугранична соработка на повеќе од 40 општини од Македонија и од Бугарија ми дава за право да бидам оптимист дека според новата методологија, кога ќе почнат интензивно да работат повеќето комисии во различните области, економија, инфраструктура, наука, култура, образование, млади, но и историската комисија многу почесто, ќе бидеме сведоци на прст напредок во наоѓањето на заеднички јазик. И јас мислам дека тоа може да го направиме во многу покус рок од оној рок што во интервјуто за Шпигл го спомена вашиот мандатар Кирил Петков. Аз отново включвам Коста в разговора, който направи една препратка към вашата политическа история за това, че вие сте казали, че историците в Северна Македония, в Република Северна Македония пречат на отношенията с България. За да политиката, да. На политиката спрямо България, за да попитам Коста дали всъщност тази историческа комисия няма да се окаже една от грешките между София и Скопие. И всъщност какво е в момента предизвикателството пред политическия елит край Вардар? За комисията искам да ви кажа, че имам впечатление от работата на комисията и мисля, че там се води един диалог, който много отдавна е трябвало да се води между българските научни и македонските научни институции.
Не се е случило това. Сега всичко се концентрира в работата на комисията. Лошото е това, че у нас се създава представата, че комисията за тези свои срещи, които провежда тази година 5 през 2021 година, трябва едва ли не да изчисти целия комплекс исторически на историята между двете държави. А тя по договора, подписан от добросъседство от 2017 година, има ясна задача. Да намери начин за промяна на съдържанието на учебниците по история в двете държави, като прочете тяхното съдържание и го коригира в духа на добросъседството, ако мога да кажа. Второ, да прецени кои от най-важните събития в общата ни история, общата, както е формулирана в договора. От общата ни история могат да бъдат съвместно чествани от двете държави. Това е задачата на комисията. И възлагането на по-голямо очакване от нейната работа просто е една грешка. И неразбиране на целта и на задачите на комисията. Аз мисля, че точно там трябва да очакваме някакви конкретни резултати. Другият въпрос, че по време на предишното управление у нас, управлението на премиера Бойко Борисов, върху работата на комисията бяха възлагани политически очаквания. Политическите действия на българското правителство, а и не само на българското правителство, а и на правителството на Зоран Заев, бяха обвързвани с евентуалните решения на тази експертна комисия, която беше абсолютна грешка. Аз си спомням, Бойко Борисов казваше, ако до октомври вие не се разберете за Гоце Делчев, ще видите какво ще стане. Не можеше така. Това беше абсолютна грешка. Това е експертен орган. В тази комисия работят хора опитни, професионалисти, с голямо чувство на такт и дипломатичност. И това, което се върши там, трябва просто, как да кажа, да им се даде заслуженото на тези хора и да се оставят на спокойствие. Другия въпрос е, че според мен, не знам сега професор Бучковски дали ще се съгласи, че между прочим, в диалога, който се води вътре в комисията, от време на време проблясват искри с обвинения едни други взаимни, че вие политизирате нашата експертна работа. Самите членове на комисията се обвиняват едни други. Според мен, ако има категорични примери за политизиране на работа на комисията, това беше от страна на македонската група, на македонската. Самият факт, че 9 или 8 месеца те не работиха заради очакваните предсрочни парламентарни избори, които пък се отлагаха във времето. Преди това изяви изборите в Скопие. Също професор Бучковски, какви са така предизвикателствата пред целият политически елит край Вардар в случая? Дефинитивно Кайнас в Република Северна Македония постои сериозно позитивна клима по последните пораки, кои стигаат от София. Ги гледахме со внимание разговорите меѓу четирите коалиционни партнери. Веруваме дека Бугарија ќе продолжи да биде лидер на Западните Балкани во промовирањето на проширувањето. Иднината на Република Северна Македонија, иднината на другите држави од Западните Балкани и Европејскиот сојуз. Ние очекуваме со конструктивноста и добронамерената политика која ја навестува новото правителство да бидеме посилни и во борбата против говорот на омразата. Јас во едно моје интервју минатата недела за Софиски дневник навестив дека тоа ќе биде најголем тест за нашите искрени намери да постигнеме решение кое мора да биде одржливо. Значи да го издржи тестот на јавноста и во Софија и во Скопје. Во тој поглед, јас сум оптимист дека можеме, врз основа на искуството кое го имаме, проблемите кои ги имавме и во Скопје и во Софија со националистите, со лажните патриоти, мислам дека доаѓа време кога трезвено, уште еднаш потврдувам, од наша страна искрено и пријателски, директно, без било каква
каков притисък или натиск, како што вие велите однадвор, ќе ги знаеме на вистинските формули за отворените прашни. Добре, благодаря ви много за този разговор. Ще продължаваме да говорим, защото в крайна сметка диалога, включително и през медиите, е много важен. Коста, и ти в заключение искаше да кажеш нещо кратко. Дължиме голяма признателност на работата, която професор Владо Бучковски върши за подобряване на отношенията между Република България и Република Северна Македония. Прави го искрено, прави го така с хъс, както се казва, и с истинска заинтересованост да се получи нещо положително в отношенията между София и Скопие. Поздравявам го за това, което прави. Благодаря ти много. Ние сега отново се връщаме пък към свачището край Кокаляне на пътя София-Самоков. Алпинисти проучват скалите в района, за да преценят риска от ново срутване. Кристиян Гаров е с ръководителя на екипа. Добро утро отново, Крис. Има ли опасност нова скална маса да се свлече на пътя и какво предстои за алпинистите днес? Добро утро от свачището край Кокаляне на пътя София-Самоков. След около час ще бъде затворен пътния участък временно, за да може екип от алпинисти да направят поредно обрушване и да обезопасят района. Затова ще бъде отворен отново обходния маршрут за Самоков през Бистрица. Кирил Викторов, ръководител на екипа от алпинисти, е вече при нас и ще ни каже: господин Викторов, какви са дейностите, които предстоят да бъдат свършени днес тук? Преди всичко трябва да бъдат обезопасен участъка от падащи камъни, поради всичките причини, които виждаме в цялата страна. Силните валежи образуваха тези срутвания, които са в момента са се получили. През деня ще доразчистиме. То се вижда и от вас колко материал има паднал. Ще доразчистиме в светлата част на деня. Ще бъде спряно движението на автомобили. И преди всичко апелирам към всички шофьори да се движат изключително внимателно по тази пътна отсечка, тъй като има опасни участъци подобни, да не се случват инциденти. Може би най-важният въпрос е за хората в района и за всички шофьори е: кога ще бъде възстановено напълно движението по пътния участък тук? След обяд, предполагам, някъде около 3-4 часа, тъй като ние ще работим в светлата част на деня. Всичките, целият екип ще така засилиме работата, за да може да приключи до към 2 часа, 3 най-късно, да може да се разчисти и след обед, по някое време, живот и здраве, да пуснем движението по участъка. Добре, благодаря ви. И така, разбрахте, през целия ден ще работят екипите тук по обезопасяване на терена и очакванията са в следобедните часове напълно да бъде възстановено движението без проблем по пътя София-Самоков. Благодаря ти много, Крис. А сега към Мария и Стефан, които вече са 100% будни, в добро настроение. Добро утро. Какво ще предложите на публиката в часовете до 11? Добро утро. Добре, и от нас. И ние сме вече готови, така суетим се. Въобще сме готови за цялата седмица. Всичко ни е подготвено, както се казва. Готови сме и да променяме сценарият на предаването в последния момент. Защото идва големият финал на Любимците на България. Точно така. И то тук при нас. Имаме си специални гости. Също така и музикалните ни гости са култовата група No More, Many More. Ще си зададем един много важен въпрос. Ще има ли пухка сняг на Коледа? И всъщност каква зима ни очаква? И не само и какъв януари ни очаква. Ще направим едно своеобразно продължение на темата при теб. Психотерапия в помощ по време на пандемия. Също така една от темите ни и... Разбира се, топ събитието на археологията за 2021 година. Националният исторически музей представя значимите находки на музейните археолози. Това беше съвсем набързо съкратено, като zip файл го изпратихме при теб и нашите зрители. Започваме веднага след новините в 9. Благодаря ви много, благодаря и на вас, че бяхте с нас през последните 3 часа. Ще се видим отново не утре сутрин, още днес в 12:30. Очаквайте специалното ни предаване «Формулата на властта», където ще ви предложим да изгледате как ще бъде избрано 99-то правителство на България. Сега останете с новините в 9 и Румен Йовчев.